12 Юда Искариот. 1:39, 1:2, 1, 1565,9 Юда Искариот, 12-тият апостол, беше избран от Натанаил. Той се роди в Кириот, неголямо градче в Южна Юдея. Когато беше подрастващ, родителите му се преместиха в Ерихон, където той живееше и служеше в различни търговски предприятия на своя баща, докато не се заинтересува от проповедите и дейността на Йоан Кръстител. Родителите на Юда бяха садуки и когато техният син се присъедини към учениците на Йоан, те се отрекоха от него. 1:39, 1:2, 2, 1566,1 Натанаил срещна Юда в Тарихея, където той търсеше работа в предприятието за сушене на риба в южните краища на Галилейското езеро. Когато се присъедини към апостолите, беше на 30 години и не беше женен. Той беше може би най-образованият от 12-те апостоли и беше единственият юдеин в апостолското семейство на учителя. Личността на Юда не се отличаваше с някакви ярки черти, макар че той притежаваше много външни признаци на културен и възпитан човек. Обладаваше добър ум, но този ум не винаги беше истински искрен. Юда всъщност не разбираше себе си, той не беше откровен в отношенията със самия себе си. 1:39, 1:2, 3, 1566,2 Андрей назначи Юда за апостолски ковчежник. Той напълно съответстваше на своята длъжност и чак до онзи ден, когато предаде своя учител, изпълняваше задълженията си честно, предано и изключително успешно. 1:39, 1:2, 4, 1566,3 В Исус нямаше някаква особена черта, която би възхищавала Юда и която той да отделя от всестранно привлекателната и изключително обаятелна личност на учителя. Юда така и не можа да се възвиси над своите предубедени мнения на юдеин за своите приятели галилейци, в ума си той критикуваше много даже Исус. Неведнъж този самодоволен юдеин се осмеляваше в дълбините на душата си да подлага на критика даже този, когато 11-те апостоли възприемаха като съвършен човек, който е най-прекрасният и се отделя от 10 000. Той действително смяташе, че Исус проявява срамежливост и в известен смисъл се бои да утвърди собственото си могъщество и власт. 1:39, 1:2, 5, 1566,4 Юда беше добър бизнесмен. Изискваше се такт, способност, търпение, както и ревностна привързаност към своето дело, за да водиш финансовите дела на такъв идеалист като Исус, а да не говорим пък за борбата с безхаберието на някои апостоли по деловите въпроси. Юда беше действително добър изпълнител, далновиден и способен финансист. И той беше активен поддръжник на организацията. Никой от 12-те никога не критикуваше Юда. Доколкото можеха да разберат, Юда Искариот беше ненадминат ковчежник, образован и лоялен, макар и понякога критически настроен, апостол и във всички отношения преуспяващ човек. Апостолите обичаха Юда. Той действително беше един от тях. Изглежда, той вярваше в Исус, но ние се съмняваме, че действително обичаше учителя с цялото си сърце. Съдбата на Юда илюстрира верността на израза, има път, който се струва на човека правилен, но в края на този път има смърт. За човека е лесно да стане жертвана. Мирната заблуда на приятното приспособяване към пътищата на греха и смъртта. Не се съмнявайте, че във финансово отношение Юда винаги беше лоялен по отношение на учителя и своите приятели апостоли. Парите никога не можеха да станат мотив за неговото предателство. 1:39, 1:2, 6, 1566,5 Юда беше единственият син на недалновидни родители. В много млада възраст него го глезеха и ласкаеха, той беше разглезено дете. Когато порасна, си създаде преувеличена представа за собствената си значимост. Той не умееше да губи. Неговите представи за справедливостта бяха неясни и превратни. Той лелеше в себе си чувства на ненавист и подозрителност. Беше майстор на превратното тълкуване на думите и постъпките на своите другари. И през целия си живот Юда култивира в себе си навика да си разчиства сметките с тези, които, както на него му се струваше, се отнасяха зле с него. Той притежаваше изкривена представа за ценностите и предаността. 1:39, 1:2, 7, 1566,6 Юда беше за Исус подвиг на вярата. От самото начало учителят прекрасно разбираше слабостите на този апостол и добре виждаше каква опасност е приемането му в братството. Но в природата на синовете Божии е да дават на всяко създадено същество пълна и равна възможност за спасяване и продължаване на живота. Исус искаше не само смъртните от дадения свят, но и наблюдаващите същества в безкрайните други светове да знаят, че когато възникне съмнение в искрената и беззаветна преданост към създаването на царството, неизменната практика на стоящите над хората съдии е пълното приемане на съмнителния кандидат. Вратата към вечния живот е широко отворена за всички, всеки, който иска, може дойде, няма никакви ограничения или условия освен вярата на влизащия.
1:39:128:1567,1 Именно за това Исус позволи на Юда да продължи своята дейност до самия край, винаги правейки всичко възможно за него, за да измени и спаси този слаб и объркан апостол. Но ако човек е неспособен честно да признае светлината и да я оправдае със своя живот, то в душата на такъв човек светлината се превръща в тъмнина. Юда започна по-добре да разбира царството на интелектуално ниво, но за разлика от останалите апостоли той не постигна напредък в придобиването на духовен характер. Не успя да постигна удовлетворителен личен прогрес в своя духовен опит. 1:39:1569,2 Юда все по-дълбоко се потопяваше в мрачни размишления за собствените си разочарования и в резултат стана жертва на затаяна злоба. Той често се чувстваше обиден и започна да се отнася с патологична подозрителност към своите най-добри приятели и даже към учителя. Скоро го погълна идеята за разчистване на сметки, беше готов на всичко, за да отмъсти за себе си, да, даже до предателство на своите приятели и учителя. 1:39:1210,1567,3 Но тези порочни и опасни мисли приеха окончателна форма едва в деня, когато една благодарна жена изля съд с благовония върху краката на Исус. Юда сметна това за разточителство и когато неговият открит протест беше веднага и на всеуслушание отблъснат от Исус, чашата на търпението на Юда се препълни. Това събитие пробуди в него натрупалата се за целия му живот ненавист, обида, злоба, мнителност, ревност и жажда за мъст и той реши да си разчисти сметките, дори още не знаейки с кого, но той съсредоточи цялото свое. Зло спрямо единствения невинен човек в цялата презряна драмана. Неговия нещастен живот само за това, защото Исус се оказа главното. Действащо лице в този епизод, който се ознаменува с прехода на Юда от еволиращото царство на светлината към избраните от самия него владения на тъмнината. 1:39:1211,1567,4 Много пъти учителят както насаме, така и публично предупреждаваше Юда, че е застанал на хлъзгав път, но обикновено божествените предупреждения са безполезни, ако се натъкват на озлобението на човешката природа. Исус направи всичко възможно, непротиворечащо на нравствената свобода на човека, за да удържи Юда от заблуда. Накрая настана часът на великото изпитание. Синът на злобата падна, той отстъпи на отвратителните и презрени повели на надменния, мнителен, притежаващ хипертрофирано съмнение разум и стремително се потопи в смущение, отчаяние и порок. 1:39:1212,1567,5 И тогава Юда влезе в подъл и позорен сговор с цел предателство на своя Господ и учител и бързо приведе в изпълнение този гнусен заговор. При осъществяването на своите породени от злоба планове на коварно предателство изпитваше миговена. Съжаление и срам, но в такива периоди на ясно съзнание той, за собствено оправдание, малодушно си въобразяваше, че може би Исус ще се възползва от своето могъщество и в последния миг ще освободи себе си. 1:39:1213,1567,6 Когато всичко беше останало назад, когато презряната и греховна постъпка беше извършена, този станал предател смъртен, на когото нищо не струваше да продаде своя другар за 30 сребърника за удовлетворяване на отдавнашната си жажда за мъст, се хвърли навън и изпълни последния акт в драмата на бягството от реалността на смъртното съществуване, като се самоуби. 1:39:1214,1567,7 апостоли се ужасиха, те бяха потресени. Исус изпитваше към предателя само жалост. Световете не можаха да простят на Юда и от тогава неговото име стана табу в цялата обширна вселена. Книгата Орантия. Документ 139 части съдържание. Документ 141. Документ 140. Посвещаването на 12-те. За апостоли. 1:40:1568,1 Около обед в неделя, 12 януари 27 година от нея, Исус събра апостолите за посвещаване като обществени проповедници на Евангелието на Царството. Апостолите бяха готови за това, че могат да ги повикат всеки ден, затова в тази сутрин те ловяха риба недалеч от брега. Някои от тях останаха на брега да поправят своите мрежи и да привеждат вред риболовните принадлежности. 1:40:1568,2 Вървейки по брега на езерото, Исус започна да вика апостолите, отначало той повика риболовците недалеч от Андрей и Петър, след това повика Яков и Йоан, те бяха в лодка наблизо и поправяха своите мрежи, беседвайки с баща си Заведей. Така, подвойки, Исус събра останалите апостоли и когато всичките 12 се събраха, тръгна с тях към планината на север от Капернаум, където пристъпи към наставленията, предшестващи официалното посвещение.
1:40:03:1568.3 За пръв път всички апостоли мълчаха, даже Петър изпадна в замисленост. Най-после беше настанал дългоочакваният час. На тях им предстоеше да тръгнат на път със своя учител, за да вземат участие в някакъв тържествен ритуал на лично освещаване и колективно посвещаване във възвишения труд като представители на своя учител при провъзгласяването на бъдещото царство на неговия отец. 1. Предварителните наставления. 1:40:1.1568.4 Преди да пристъпят към официалната церемония, Иисус се обърна към седящите пред него апостоли: «Братя мои, часът на царството удари. Доведох ви тук, за да ви представя на моя отец като посланици на царството. Някои от вас, призвани първи, слушаха как говорих за това царство в синагогата. Откакто започнахте да се трудите заедно с мен в градовете в околностите на Галилейското езеро, всеки от вас се запозна по-добре с царството на моя отец. Но сега искам да ви разкажа нещо повече за това царство. 1:40:1.2.1568.5 Новото царство, което моят отец смята да въздигне в сърцата на своите земни деца, ще бъде царство вечно. Безкрайно ще бъде това господство на моя отец в сърцата на тези, които пожелаят да изпълнят неговата божествена воля. Аз ви заявявам, че моят отец не е бог на юдеите или язичниците. Мнозина ще дойдат от изтока и запада, за да влязат заедно с нас в царството на моя отец и много от децата на Авраам ще откажат да встъпят в това ново братство, владичеството на духа на отеца в сърцата на децата човешки. 1:40:1.3.1568.6 Нечислеността на армията и на властта на богатствата определят могъществото на това царство, а славата на Божествения дух, който ще се яви, за да учи умовете и да господства в сърцата на възродените граждани на това небесно царство, Божиите синове. Това братство на любовта, където господства праведността и където боен вик ще станат думите, мир на земята и добра воля за всички хора. Това царство, към провъзгласяването на което ви предстои така скоро да пристъпите, е мечтата на праведните хора във всички векове по цялата земя и изпълнението на мъдрите обещания на всички пророци. 1:40:1.4.1569.1 Но на вас, деца мои, и на всички други, които пожелаят да влязат в това царство, ви предстои сурово изпитание. Само вярата ще ви преведе през вратата на царството, но вие сте длъжни да пренесете плодовете на духа на моя отец преди да продължите. Възхода в живота на Божественото братство. Истина, истина ви казвам. Не всеки, който казва Господи, Господи, ще влезе в Царството Небесно, а този, който изпълнява волята на моя небесен отец. 1:40:1.5.1569.2 И вашата проповед пред света ще бъде: търсете преди всичко Царството Божие и Неговата праведност и всичко останало, което ви е нужно за вечно спасение, ще ви бъде осигурено. А сега бих искал да разберете, Царството на моя отец няма да дойде чрез зримо могъщество или неподходящо знамение. Не за това ще тръгнете от тук да възвестявате Царството, казвайки, то е тук или то е там, защото това Царство, което ще проповядвате, е във вас самите. 1:40:1.6.1569.3 Този, който иска да бъде велик в царството на моя отец, трябва да стане велик слуга, и този, който иска да бъде пръв сред вас, нека служи на своите братя. Когато ви приемат като истински граждани в небесното царство, вие ще бъдете вече не слуги, а синове, синове на живия Бог. Така това царство ще крепне в света, докато не разруши всички прегради и не позволи на всички хора да познаят моя отец и да повярват в спасителната истина, която дойдох да възвестя. Приближи се царството и някои от вас приживе ще видят великото могъщество на Божията власт. 1:40:1.7.1569.4 И това, което виждате с очите си, това скромно начало, 12 обикновени мъже, ще се умножава и расте, докато целият свят не се изпълни с възхвала на моя отец. И не толкова според вашите думи, колкото според вашия живот хората ще знаят, че сте били с мен и сте познали истинността на царството. Аз не бих утежнявал с печално бреме вашия разум, но смятам да възложа сериозна отговорност на вашите души, скоро ще ви напусна, оставяйки ви да ме представлявате в този свят, както самият аз представлявам моя отец в този живот, който преживявам в плът. И казвайки това, той стана. 2. Посвещаването в сан. 1:40:2.1.1569.5 Иисус каза на 12-те смъртни, които току-що изслушаха неговите наставления, да преклонят колене около него. След това учителят положи ръка на главата на всеки от апостолите. Започвайки с Юда Искариот и завършвайки с Андрей. Благословяйки ги, той простря своите ръце и произнесе молитва 1:40:2.2.1569.6 Татко мой, доведох при теб тези хора, моите посланици.
Избрах тези 12 човека сред нашите земни деца, за да тръгнат те по света и да ме представляват така, както аз дойдох тук, за да представлявам теб. Обичай да и бъди с тях така, както винаги си обичал мен и си пребивавал в мен. А сега, татко мой, дай на тези хора мъдрост, защото аз им поверявам всички дела на бъдещото царство. И ако такава е твоята воля, бих искал да остана на земята за срока, необходим да им помогна в труда им за благото на царството. И отново ти благодаря, татко мой, за тези хора и ги предавам на твоята опека, докато аз завърша възложения от тебе труд. 1.40.2.3.1570.1, когато Исус свърши да се моли, всеки от апостолите остана на своето място с преклонена глава. И измина не една минута, преди даже Петър да се осмели да вдигне очи и да погледне учителя. Един след друг те прегърнаха Исус, но никой не пророни нито дума. Възцари се огромна тишина и небесното воинство гледаше отгоре към тази тържествена и свещена сцена, създателят на Вселената, предаващ делото на Божественото братство на хората за ръководство от човешкия разум. 3. Проповедта на посвещението. 1.40.3.1.1570.2. След това Исус се обърна към тях с думите: сега, ставайки посланици на царството на моя Отец, вие се превърнахте в особен клас хора, отличаващи се от всички други хора на земята. Сега вие не сте просто хора сред хората, а просветени граждани на друга небесна страна сред невежите създания на този невеж свят. Не е достатъчно да живеете така, както сте живели преди, от днес вие трябва да живеете като вкусили блаженството на по-добър живот и изпратени назад на земята като посланици на владиката на този нов и по-добър свят. Към учителя са повзискателни, отколкото към ученика, към господаря има повече изисквания, отколкото към слугите. От гражданите на небесното царство се очаква повече, отколкото от гражданите на земната власт. Нещичко от това, което се каня да кажа, може да ви се стори сурово, но вие взехте решение да ме представлявате в света така, както аз сега представлявам Отеца, и като мои земни посредници вие ще бъдете задължени да се придържате към тези учения и обичаи, които отразяват моите идеали за смъртен живот. В световете на пространството и които аз изразявам със своя земен живот, посветен на разкриването на небесния Отец. 1.40.3.2.1570.3. Аз ви изпращам в света да възвестявате свобода на духовните пленници, радост на затворниците на страха и да изцелявате болните по волята на моя небесен Отец. Когато видите моите деца обзети от тъга, ободрявайте ги с думите: 1.40.3.3.1570.4. Щастливи са бедните духом, смирените, защото богатствата на Царството Небесно им принадлежат. 1.40.3.4.1570.5. Щастливи са гладуващите и жадуващите за праведност, защото те ще се наситят. 1.40.3.5.1570.6. Щастливи са кротките, защото те ще наследят земята. 1.40.3.6.1570.7. Щастливи са чистите по сърце, защото те ще видят Бога. 1.40.3.7.1570.8. И обръщайки се с думи на духовно утешение и надежда, казвайте на моите деца така: 1.40.3.8.1570.9. Щастливи са скърбящите, защото те ще бъдат утешени. Щастливи са плачещите, защото те ще придобият дух на радост. 1.40.3.9.1570.10. Щастливи са милосърдните, защото ще им бъде оказана милост. 1.40.3.1.1570.11. Щастливи са миротворците, защото те ще бъдат наречени синове Божии. 1.40.3.1.1570.12. Щастливи са преследваните за праведност, защото Царството Небесно им принадлежи. Щастливи сте вие, когато ви оскърбяват и преследват и всячески ви клеветят. Радвайте се и ликувайте, защото велика е вашата награда в небесата. 1.40.3.1.2.1570.13. Братя мои, които изпращам в света, вие сте солта на земята, сол със спасителна сила. Но ако солта стане безвкусна, то как може да стане отново солена? Тя вече ще е негодна за нищо, освен да бъде изхвърлена, за да я стъпчат с краката си. 1.40.3.1.3.1570.14. Вие сте светлината на света. Не може да се скрие град, построен на върха на хълма. И никой не крие запален светилник под обърнат с дъното нагоре съд, а го поставя на свещник, и той свети на всички в дома. Нека вашата светлина сияе пред хората така, че те да виждат вашите добри дела и да прославят вашия небесен Отец.
1403 1571,1 изпращам ви в света, за да бъдете мои представители и да действате като представители на царството на моя отец, тръгвайки да проповядвате благата вест, доверете се на отеца, чието посланици сте. Не се противете на несправедливостта с насилие, не оставите доверието си в ръцете на плътта. Ако вашият ближен ви удари по дясната страна, обърнете му и другата. Бъдете готови по-скоро да търпите несправедливости, отколкото да се съдите един другиго. С доброта и милосърдие помагайте на всички, които са в мъка и нужда. 1403151571,2 Казвам ви, обичайте своите врагове, правете добро на тези, които ви ненавиждат, благославяйте онези, които ви проклинат, и се молете за тези, които безжалостно ви използват. И във всичко постъпвайте с хората така, както по ваше мнение бих постъпил с тях аз. 1403161571,3 Вашият небесен отец е причината слънцето да сияе и над злите, и над добрите хора. Той изпраща дъжд и на справедливите, и на несправедливите. Вие сте синовете Божии, нещо повече, сега вие сте посланици на царството на моя отец. Бъдете милосърдни, както е милосърден Бог, и във вечното бъдещо царство вие ще бъдете. Съвършени, както е съвършен вашият небесен отец. 1403171,4 Вие сте изпратени, за да спасявате хората, а не да ги съдите. В края на своя земен живот всички вие очаквате милосърдие, затова изисквам от вас в течение на своя смъртен живот да бъдете милосърдни към своите братя в плът. Не се опитвайте да извадите сламката от очите на своя брат, когато в собствените ви очи има греда. Преди това извадете гредата от собственото си око и тогава ще можете по-добре да видите как да извадите сламката от окото на своя брат. 1403181571,5 Ясно разпознавайте истината, безстрашно живейте праведен живот. Така вие ще бъдете мои апостоли и посланици на моя отец. Чували сте да казват, ако слепец поведе слепия, и двамата ще паднат в ямата. Ако искате да водите другите към царството, то вие самите трябва да живеете в ясната светлина на живата истина. Във всяко дело на царството ви призовавам да изказвате справедливо съждение и дълбока мъдрост. Не предлагайте на кучетата нищо свято и не хвърляйте бисери на свинете, защото ще стъпчат бисерите с краката си и ще се нахвърлят върху вас. 1403191,6 Пазете се от лъжепророци, които ще идват при вас в овчи кожи, а отвътре са свирепи вълци. По плодовете им ще ги познаете. Берат ли от траните грозде или от магарешките будили смокини? Даже и така да е, всяко добро дърво донася добри плодове, а лошото дърво донася лоши плодове. Не може доброто дърво да донесе лоши плодове, както не може лошото дърво да донесе добри плодове. Всяко дърво, което не носи добри плодове, го отсичат и хвърлят в огъня. Достъпът до Царството Небесно се определя от подбудите. Моят Отец изследва сърцата на хората и съди по техните вътрешни стремежи и искрени намерения. 1403201571,7 Във Великия съден ден на царството мнозина ще ми кажат, нима ние не пророчествахме от Твое име и не извършихме много прекрасни неща от Твое име. Но аз ще трябва да им кажа, аз никога не съм ви познавал, отдалечете се от мен, лъжеучители. Но пред всеки, който чуе тази повеля и искрено изпълнява своето поръчение, представяйки ме пред хората така, както аз представям моя отец пред вас, широко ще се разтворят вратите към моето служене и към царството на небесния отец. 1403211571,8 Никога преди апостолите не бяха чували от Исус подобни речи, тъй като сега той говореше с тях като облечен с върховна власт. Те се спуснаха от планината преди залез слънце, но никой не зададе на Исус нито един въпрос. 4. Вие сте султа на земята. 1404 1572,1 Така наречената проповед на планината не е Евангелието на Исус. Тя действително съдържа много полезни наставления, но това беше наставление, дадено от Исус при посвещаването на 12-те апостола в Сан, лично поръчение на учителя към тези, на които им предстоеше да тръгнат да проповядват Евангелието, като се стремят да го представляват в света на хората така, както той толкова красноречиво и съвършено представляваше своя отец. 1404 2572,2 Вие сте султа на земята, сол със спасителна сила. Но ако солта стане безвкусна, то как тя отново може да стане солена? Тя вече ще е негодна за нищо, освен да бъде изхвърлена, за да я стъпчат с крака. 1404 3572,3 Във времената на Исус солта беше ценен продукт. Използваше се даже вместо пари. Съвременната дума салари, заплата, произхожда от думата салт, сол.
Солта не само подправя храната, но е и консервант. Тя придава вкус на другите продукти, така тя осъществява своето служене с това, че я изразходват. 1.404.1572.4 Вие сте светлината на света. Не може да се скрие град, който е построен на върха на хълма. И никой не крие запален светилник под обърнат с дъното нагоре съд, а го поставят на свещник и той свети на всички в дома. Нека вашата светлина сия е пред хората така, че те да видят вашите добри деяния и започнат да прославят вашия небесен Отец. 1.404.5.1572.5 Макар че светлината разсейва тъмнината, тя може да бъде и до толкова ослепяваща, че да доведе до смущение и да потопи в униние. Нас ни призовават да светим така, че да направляваме своите другари към нови и благочестиви пътища към по-добър живот. Нашата светлина трябва да свети така, че да не привлича вниманието към самите нас. Даже собствената ни професия може да се използва като ефективен отражател, разпространяващ тази светлина на живота. 1.404.6.1572.6 Силният характер възниква не от това, че човек не прави зло, а от това, че реално прави добро. Самопожертвователността е признак на човешкото величие. Висшите нива на саморазкриване се постигат чрез поклонението и служенето. Щастливият и активен човек се движи не от това, че се бои да направи лоша постъпка, а от това, че обича да прави добри дела. 1.404.7.1572.7 По плодовете им ще ги познаете. Личността в основното си остава неизменна, изменя се и расте нравственият характер. Основна заблуда на съвременната религия е негативизмът. Дървото, което не носи плодове, се отсича и хвърля в огъня. Нравствените ценности не могат да бъдат извличани само от едното възпиране, подчинявайки се пред изискването «не смей». Страхът и срамът са мотивация, недостойна за религиозен живот. Религията е убедителна само тогава, когато разкрива бащинството на Бога и укрепва братството на хората. 1.404.8.1572.8 Действена философия на живота се формира от комбинация между постиженията на космоса и цялата съвкупност от емоционалните реакции на човека спрямо неговото социално и икономическо обкръжение. Помнете, макар че наследяването на подбудите е невъзможно да се измени коренно, емоционалните реакции на такива подбуди могат да бъдат изменени, затова нравствената природа може да бъде изменяна, характерът може да бъде подобрен. В силния характер емоционалните реакции са взаимосвързани и съгласувани, така се формира пълноценна личност. Недостатъчната цялостност отслабва нравствената природа и поражда нещастие. 1.404.9.1572.9 Без достойна цел животът става безсмислен и безполезен. В това се крие причината за много беди. Речта на Исус при ръкополагането на 12-те апостоли представя образцовата философия на живота. Исус призова своите последователи да развиват в себе си емпирична вяра. Той ги предупреди, че само едното. Интелектуално съгласие е недостатъчно, че не бива да бъдат излишно. Доверчиви и да се облягат на признати авторитети. 1.404.1573.1 Образованието трябва да бъде метод за постигане, откриване на посъвършени методи за удовлетворяване на нашите естествени и наследени подбуди и щастието е проистичаща от тук съвкупност от тези подобрени методи за постигане на емоционално удовлетворение. Щастието малко зависи от средата, макар че приятното обкръжение може значително да допринесе за щастието. 1.404.1.1573.2 Всеки смъртен действително се стреми да стане пълноценно същество, да бъде съвършен, както е съвършен Небесният Отец, и такова движение е възможно за това, защото в крайна сметка на Вселената наистина е присъщ бащински характер. 5. Бащинската и братската любов. 1.404.5.1.1573.3 От проповедта на планината до речта по време на тайната вечеря Исус учеше своите последователи да проявяват бащинска, а не братска любов. Да обичаш своя ближен с братска любов значи да го обичаш както самия себе си, което би било адекватно изпълнение на златното правило. Бащинското чувство предполага, че вие обичате своите смъртни събратя така, както Исус обича вас. 1.404.5.2.1573.4 Иисус обича човечеството с двоека любов. Той живе на земята като двоединна личност, човешка и божествена. Като Син Божий той обича човека с бащинска любов, той е създател на човека, негов вселенски отец. Като Син Човешки Иисус обича смъртните като брат, той наистина беше човек сред хората.
1.40.5.3.1573,5 Иисус не изискваше от своите последователи да постигат едно невъзможно проявление на братска любов, но той действително изискваше от тях да се стремят да станат подобни на Бога, да бъдат съвършени, както е съвършен Небесният Отец. Той действително се надяваше, че те ще могат да започнат да гледат на човека така, както Бог гледа на своите създания, и за това ще могат да започнат да обичат хората така, както Бог обича тях, да проявяват зачатъците на бащинско чувство. В хода на тези наставления Исус се опита да разкрие на апостолите си своето ново понятие за бащинската любов в тази степен, в която той има отношение към някои емоционални състояния, свързани с осъществяването на многобройните социални приспособявания към средата. 1.40.5.4.1573,6 Учителят започна своето знаменателно разсъждение с това, че обърна вниманието на апостолите на четири състояния на вярата, което стана встъпление към последващото изобразяване на неговите четири трансцендентални и висши реакции на бащинска любов в противовес на ограниченията на чисто братската любов. 1.40.5.5.1573,7 Отначало той говореше за този, който е ниш духом, жадува за правдата и е с безропотно кротко и чисто сърце. От такива смъртни, разбиращи духовността, може да се очаква постигането на тези нива божествено безкористие, на които те стават способни за поразително проявяване на бащински чувства, може да се очаква, че даже в скръбта те ще намерят в себе си възможност за проява на милосърдие, да укрепват мира и твърдо да понасят преследванията, продължавайки във всички тези трудни положения да обичат с бащинска любов даже непривлекателното човечество. Бащинското чувство е способно да достигне нива на преданост, неизмеримо превишаващи братското чувство. 1.40.5.6.1573,8 Вярата и любовта, съдържащи се в тези заповеди за блаженство, укрепват нравствения характер и създават щастие. Страхът и гневът отслабват характера и разрушават щастието. Тази знаменателна проповед започна с темата за щастието. 1.40.5.7.1573,9.1 Щастливи са бедните духом, смирените. За детето щастието е незабавното удовлетворяване на жаждата за удоволствия. Възрастният човек е готов да посее семената на самоотречението, за да може в последствие да събере реколтата на наръсналото щастие. Във времената на Исус и в последващите епохи щастието твърде често се отъждествяваше с идеята за притежаване на богатство. В разказа за фарисея и митаря, молещи се в храма, единият се чувстваше богат духом, егоистичен, другият се чувстваше беден духом, смирен. Единият беше самодоволен, другият беше годен за учение и търсеше истината. Бедният духом търси цели, представляващи духовно богатство, търси Бога. И такива търсачи на истината не е нужно да очакват награда в далечното бъдеще, те я получават сега. Те намират Царството Небесно в своите собствени сърца и чувстват това щастие сега. 1.40.5.8.1574,1.2 Щастливи са гладните и жадуващите праведност, защото те ще се наситят. Само тези, които чувстват себе си бедни духом, ще могат някога да жадуват за праведност. Само кротките търсят божествена сила и се стремят да придобият духовна мощ. Но би било изключително опасно съзнателно да се заемеш с духовен пост, за да усилиш стремежа си към духовните дарове. След 4 или 5 дни физическият пост става опасен, човек може напълно да загуби вкус към храната. Продължителният пост, бил той физически или духовен, е способен да унищожи чувството на глад. 1.40.5.9.1574,2 Емпиричната праведност е наслада, а не задължение. Праведността на Христос е в неговата динамична любов, в любовта на баща и брат. Такъв тип праведност не е негативен или забранителен. Как изобщо може да се жадува нещо негативно, да жадуваш да не правиш? 1.40.5.1.0.1574,3 Не е така лесно да научиш детския разум на тези първи две заповеди за блаженство, но зрелият разум трябва да е способен да разбере техния смисъл. 1.40.5.1.1574,4.3 Щастливи са крутките, защото те ще наследят земята. Неподправената крутост няма нищо общо със страха. Обратното, тя е отношението на човека, сътрудничещ с Бога, да бъде волята ти. Тя включва търпението и издръжливостта и се подбужда от непоклатима вяра в правовата и дружелюбна вселена. Тя укротява всяка съблазън да въстанеш против божественото ръководство. Исус беше идеалът за кротък урантиец и той наследи една обширна вселена. 1.40.5.1.2.1574,5.4 Щастливи са чистите по сърце, защото те ще видят Бога.
Духовната чистота не е отрицателна категория, ако не се смята това, че в нея действително отсъстват подозрителността и отмъстителността. Говорейки за чистотата, Исус нямаше предвид само половите отношения на хората. На първо място той подразбираше необходимата на човека вяра в своя ближен, тази вяра в своето дете, която я има в родителя и която му позволява да обича своите събратя така, както би ги обичал баща. На любовта на бащата е чуждо глезенето, тя не се отнася снисходително към злото и винаги е нетърпима към цинизма. Бащинската любов се отличава с целеустременост и винаги търси в човека по-доброто, такова е отношението на истинския родител. 1.4.0.5.1.3.1574.6 Да виждаш с помощта на вярата Бога, значи да придобиеш истинска духовна проницателност. Духовната проницателност на свой ред помага на ръководството на настройчика и заедно с него води към усилване на богосъзнанието. А когато познавате Отеца, вие придобивате солидна увереност в божественото синовство и започвате все повече да обичате всеки от своите братя в плът не само като брат, с братска любов, но и както баща, с бащинско чувство. 1.4.0.5.1.4.1574.7 Този съвет се усвоява лесно даже от дете. Децата са по природа доверчиви и родителите трябва да следят децата им да не изгубят тази проста вяра. Общувайки с децата, избягвайте лъжата и се старайте да не давате повод за подозрения. Мъдро им помагайте да избират своите герои и да определят делото на своя живот. 1.4.0.5.1.5.1574.8 След това Исус продължи да учи своите последователи. На реализацията на главната цел на човешките стремежи, съвършенството и даже на постигането на божествеността. Той винаги ги призоваваше, бъдете съвършени, както е съвършен вашият небесен Отец. Той не наставляваше апостолите да обичат своите ближни като самите себе си. Това би било достойно постижение и би означавало постижение на братска любов. По-скоро Исус призоваваше своите апостоли да обичат хората така, както ги обичаше той, да ги обичат с бащинска, както и с братска любов. И като илюстрация на това той посочи четирите висши свойства на бащинската любов. 1.4.0.5.1.6.1575.1.1 Щастливи са скърбищите, защото те ще бъдат утешени. Изхождайки от така наречения здрав смисъл или безупречна логика, щастието никога не може да бъде следствие на скръбта. Но Исус нямаше предвид външната или показна скръб. Той говореше за емоционалното отношение на състрадателността. Голяма грешка е да се внушава на момчетата и юношите, че проявата на ласки и изобщо емоционалните чувства или физическото страдание са нещо недостойно за мъжете. Съчувствието краси и мъжа, и жената. За да станеш мъжествен, съвсем не е необходимо да бъдеш безсърдечен. Това е порочен път за възпитаване на храбри мъже. Най-великите хора от този свят не се боеха да скърбят. Скърбищият Мойсей беше по-велик човек, отколкото Самсон или Голият. Мойсей беше изтъкнат вожд, но оставаше кротък човек. Чувствителността и отзивчивостта към човешката беда създава неподправено и устойчиво щастие и в същото време тези добри отношения защитават душата от пагубните. Въздействие на гнева, ненависта и подозрителността. 1.4.0.5.1.7.1575.2.2 Щастливи са милостивите, защото ще им бъде оказана милост. Тук милост означава висотата, ширината и дълбочината на истинската дружба, милосърдието. Милостта понякога бива пасивна, но в дадения случай тя е активна и динамична, висша проява на бащинско чувство. На любещия родител е лесно да прости на своето дете даже многократно. А в неразглезеното дете живее естественият стремеж да облегчи страданието. Децата обикновено са добри и отзивчиви, когато станат достатъчно възрастни, за да бъдат способни по достоинство да оценяват реалните обстоятелства. 1.4.0.5.1.8.1575.3.3 Щастливи са миротворците, защото те ще бъдат наречени синове Божии. Слушателите на Исус жадуваха призив към война, а не към мир. Но мирът на Исус не беше пацифистки и негативен. Пред лицето на съдебните процеси и преследванията той казваше, «Своя мир оставям на вас». Не позволявайте на своите сърца да се смутят и да се оплашат. Такъв мир предотвратява разрушителните конфликти. Вътрешният мир обединява личността. Социалният мир предотвратява страха, алчността и гнева. Политическият мир предотвратява расовите антагонизми, националната подозрителност и войните. Миротворчеството избавя от недоверието и подозрителността. 1.4.0.5.1.9.1575.4 Лесно е да се научат децата да бъдат миротворци. На тях им харесва да действат в екип, те обичат да играят заедно. В друг случай учителят каза, този, който съхрани своя живот, ще го загуби, а този, който го загуби, ще го придобие.
1:40:5:2:0:1575.54. Щастливи са преследваните за праведност, защото Царството Небесно принадлежи на тях. Щастливи сте вие, когато ви оскърбяват и преследват и всячески ви клеветят. Радвайте се и ликувайте, защото огромна е вашата награда на небесата. 1:40:5:2:1.1575.6. Колко често след мира настъпват преследвания. Но младите хора и храбрите възрастни никога не се плашат от трудности или опасности. За човека няма по-голяма любов от тази, да отдаде живота си за своите приятели. На бащинската любов всичко това се отдава лесно, това, което едва ли е достъпно за братската любов. И крайният резултат от преследванията винаги е прогресът. 1:40:5:2:2:1575.7. Децата неизменно откликват, когато се изисква проявата на мъжество. Младостта никога не се отказва да рискува. И всяко дете трябва още от ранно детство да се учи да жертва. 1:40:5:2:3:1575.8. Тук е видно, че заповедите за блаженство в проповедта на планината са основани на вярата и любовта, а не на закона, етиката и дълга. 1:40:5:2:4:1575.9. Бащинската любов се радва, когато заплаща за злото с добро, като твори добро в отговор на несправедливостта. 6. Вечерта в деня на посвещението. 1:40:6:1:1576.1. В неделя вечерта Исус и 12-те апостоли се спуснаха от планината на север от Капернаум и се върнаха в дома на Зеведей, където споделиха скромната вечеря. По-късно, когато Исус отиде да се разходи по брега, между апостолите се завърза разговор. Близнаците разпалиха неголям огън, даващ топлина и светлина, и след кратко съвещание Андрей отиде да търси Исус и, догонвайки го, каза: «Учителю, моите братя не могат да разберат това, което ти каза за царството. Ние чувстваме, че не можем да пристъпим към този труд, докато не получим от теб допълнителни разяснения. Аз дойдох, за да те помоля да се присъединиш към нас в градината и да ни помогнеш да разберем смисъла на твоите думи». Иисус отиде заедно с Андрей при апостолите. Влизайки в градината, той събра около себе си апостолите и продължи своите наставления с думите: «На вас ви е трудно да разберете моята проповед, защото се опитвате да построите новото учение направо върху старото, но аз ви заявявам, че вие трябва да се родите отново. Трябва да започнете от начало като малки деца и да бъдете готови да се доверите на моето учение и да вярвате в Бога. Новото евангелие на царството е невъзможно да се приспособи към вече съществуващото. Вие се придържате към неверни представи за Сина човешки и неговата мисия на земята. Но не допускайте грешката да мислите, че съм дошъл да отстраня закона и пророците. Аз дойдох не за да унищожавам, а за да разширявам и просвещавам. Дойдох не за да нарушавам закона, а за да изсека тези нови заповеди върху скрижалите на вашите сърца. 1:40:6:3:1576.3. Аз изисквам вашата праведност да надмине праведността на тези, които се стремят да завоюват благосклонността. На Отеца с подаяния, молитви и пост. Ако искате да влезете в Царството, във вас трябва да има праведност, която се заключава в любов, милосърдие и истина, искреното желание да изпълнявате волята на моя небесен Отец. 1:40:6:4:1576.4. Тогава Симон Петър каза: «Учителю, ако имаш нова заповед, бихме искали да я чуем. Открий ни новия път». Иисус отвърна на Петър: «Вие сте чували как говорят тези, които учат на закона: не убивай, който убие, подлежи на съд, но аз гледам по-дълбоко на своите действия, за да разкрия мотива. Заявявам ви, че всеки, който се гневи на своя брат, го грози проклятие. Този, който таи в своето сърце ненавист и крои в своя ум планове за отмъщение, го заплашва съд вие. Сте принудени да съдите своите другари по техните постъпки, небесният Отец съди по намеренията». 1:40:6:5:1576.5. Вие сте чували как говорят учителите на закона: не прелюбодействай. Аз ви казвам, че всеки, който гледа жена с въжделение, вече е прелюбодействал с нея в сърцето си. Вие можете да съдите хората само по техните действия, но моят Отец гледа в сърцата на своите деца и милосърдно ги съди в съответствие с техните намерения и истински желания. 1:40:6:1576.6. Иисус се кънеше да премине към другите заповеди, когато Яков Зеведеев го прекъсна с въпрос: «Учителю, на какво следва да учим хората относно развода? Да позволяваме ли на мъжа да се развежда със своята жена, както учеше Мойсей?» И когато Исус чу този въпрос, той каза: «Не за да законодателствам дойдох аз, а за да просвещавам. Не за да реформирам царството на този свят дойдох аз,
а за да установя Царството Небесно. Не е по волята на моя отец да се. Поддавам на изкушението да ви уча на принципите на управлението. Търговията или общественото поведение, макар и добро днес, такова знание би било съвършено непригодно за обществото в друга епоха. Само за това пребивавам аз на земята, за да утеша разума на човека, да освободя неговия дух и да спася душата му. Но ще отговоря на този въпрос за развода, макар че Мойсей одобряваше такива неща, в дните на Адам в градината всичко беше другоече. 1.4.0.6.7.1577.1 След като апостолите поговориха помежду си, Иисус каза, «Вие трябва винаги да различавате двата възгледа за всяко смъртно поведение, човешки и божествен, пътищата на плътта и пътищата на духа, съжденията на времето и възгледа на вечността». И макар че апостолите не можаха да разберат всичко, на което ги учеше той, те почувстваха истинско облекчение след това наставление. 1.4.0.6.8.1577.2 И след това Исус каза, но вие ще се спъвате в моето учение, защото обикновено разбирате думите ми буквално. На вас ви е трудно да постигнете духа на моето учение. Освен това трябва да помните, че явявайки се мои посланици, вие трябва да преживеете своя живот така, както аз преживях моя в духа. Вие сте моите лични представители, но би било грешка от ваша страна да очаквате, че всички хора ще живеят във всяко отношение така, както живеете вие. Помнете, че аз имам и други овци, които не принадлежат към това стадо, и че имам задължения и към тях, аз трябва да стана за тях пример за изпълнение на Божията воля в течение на смъртния живот. 1.4.0.6.9.1577.3 След това Натанаил попита, учителю, следва ли да се откажем от правосъдие? Законът на Мойсей гласи, козълко и зъбза. Зъб. Какво да казваме ние? Иисус отговори, вие ще плащате за злото с добро. Моите посланици не трябва да противостоят на хората, а да бъдат добри към всички. Въздаването в същата степен не трябва да бъде ваше правило. Такива закони са възможни сред хорските управители, но не в царството, нека вашите съждения винаги се определят от милосърдието, а вашите постъпки – от любов. И ако тези слова са тежки, то за вас и сега не е късно да се обърнете назад. Ако изискванията към апостолството са твърде трудни за вас, можете да се върнете на по-малко трънливата пътека на ученичеството. 1.4.0.6.1.0.1577.4 Чувайки тези поразителни слова, апостолите се отделиха за известно време, но скоро се върнаха и Петър каза, «Учителю, ние искаме да останем с тебе, никой от нас не иска да се върне назад. Ние изцяло сме готови да заплатим високата цена, ще изпием тази чаша. Ние искаме да станем апостоли, а не просто ученици». 1.4.0.6.1.1577.5 Като чу това, Иисус каза, тогава бъдете готови да поемете отговорността и ме следвайте. Вършете благи дела тайно, когато подавате милостиня, нека лявата ръка не знае какво прави дясната. И когато се молите, уединявайте се и не използвайте празни повторения и нищо незначещи фрази. Винаги помнете, че Отецът знае от какво се нуждаете, още преди да сте му го поискали. И не бъдете подчертано унили, когато пустите. Като избрани мои апостоли, отделили се от останалите, за да служат на царството, не трупайте съкровища на земята, но със своя безкористен труд събирайте съкровища на небето, защото където е вашето съкровище, там ще е и сърцето ви. 1.4.0.6.1.2.1577.6 Очите са източник на светлината за тялото, затова ако твоите очи са щедри, то и цялото ти тяло ще е пълно със светлина. Но ако твоите очи са егоистични, то и цялото ти тяло ще е пълно с тъмнина. И ако светлината, която е в теб, се превърне в тъмнина, то колко ужасна ще е тази тъмнина. 1.4.0.6.1.3.1577.7 След това Тома попита Иисус следва ли те да продължават да делят помежду си. Учителят отговори, да, мои братя, бих искал да живеем заедно като едно семейство единомишленици. На вас ви е поверено велико дело и аз изисквам от вас безпределна преданост. Вие знаете, че вярно е казано, никой не може да служи на двама господари. Вие не можете искрено да се покланяте на Бога и в същото време с цялата си душа да служите на Емамона. Изцяло се посветете на делото на царството, не се безпокойте за своя живот, още по-малко се грижете за ядене и пиене, не мислете и за това, с какво ще покриете своите тела. Вие вече разбрахте, че работещите ръце и честните сърца няма да гладуват. И сега, когато се готвите да посветите всички свои сили на делото на царството, бъдете уверени, че вашият отец няма да забрави за потребностите ви. Търсете преди всичко Царството Божие и когато намерите входа към Него, всичко останало ще се прибави. Затова не се грижете напразно за утрешния ден. Всеки ден е пълен със свои грижи.
1:40:06:14:1578,1, виждайки, че те се канят да бодърстват и да задават въпроси цяла нощ, Исус им каза: «Братя мои, вие сте материални съдини, по-добре да отидете да си починете, за да сте готови за утрешния труд». Но на тях вече не им беше до сън. Петър събра смелост да се обърне към своя учител с молба, малко да си поговорят насаме. Не за това, защото имам тайни от събратята си, а защото моят дух е смутен и ако заслужа упрек от моя учител, за мен би било по-лесно да го понеса насаме с теб. Исус каза: «Ела с мен, Петре», и пръв влезе в къщата. Когато Петър се върна от учителя развеселен и изключително въодушевен, Яков реши да влезе в къщата и да поговори с Исус. Така в ранните утринни часове останалите апостоли поред влизаха в дома за разговор с учителя. След като всички освен заспалите близнаци поговориха с Исус насаме, Андрей влезе и каза: «Учителю, близнаците заспаха в градината около огъня, да ги вдигнали, за да ги попитам дали искат да поговорят с теб». Усмихвайки се, Исус отговори: «На тях им е добре, не ги безпокой». Нощта отиваше към края си, зазоряваше новият ден. Седем седмицата след посвещаването като апостоли. 1:40:07:1578,2 След няколко часа сън, когато апостолите се събраха за късна закуска с Исус, той каза: «Сега вие трябва да пристъпите към своя труд, проповядване на благата вест и наставляване на вярващите. Пригответе се да тръгнете за Йерусалим». Когато Исус свърши да говори, Тома събра кураж и каза: «Аз зная, учителю, че ние сега трябва да сме готови да пристъпим към своя труд, но се боя, че още не сме способни да изпълним това велико дело. Няма ли да ни позволиш да останем тук още няколко дни преди да пристъпим към труда в името на царството?» И когато Исус видя, че всичките му апостоли са обхванати от такъв страх, той каза: «Да бъде така, както искате, ще останем тук до неделя». 1:40:07:2578,3 В течение на много седмици неголеми групи искрени търсачи на правдата наред с любопитстващите зепачи посещаваха Витсаида, за да видят Исус. Мълвата за него се разнесе по цялата област. Групите от интересуващи се от тях хора пристигаха даже от такива далечни места като Тир, Сидон, Дамаск, Кесария и Йерусалим. До това време Исус сам посрещаше такива посетители и им разказваше за царството, но сега учителят предаде тази работа на 12-те апостола. Андрей избираше един от апостолите и му поверяваше група посетители, а понякога и 12-те бяха заети с това дело. 1:40:07:3:1578,4 Така работиха те два дни, денем учиха, а вечерта се събираха за беседи в своя кръг. На третия ден Исус отиде да навести Заведей и Саломия, изпращайки апостолите да половите риба, да смените обстановката или да навестите своите семейства. В четвъртък те се върнаха и продължиха да учат още три дни. 1:40:07:4:1578,5 По време на тази седмица от подготовката Исус нееднократно напомняше на своите апостоли за двете най-важни задачи от неговата следкръщенческа мисия на земята. 1:40:07:5:1578,6:1 Да разкрият на човека Отеца. 1:40:06:1578,7:2 Да доведат хората до осъзнаване на своето синовство, да им помогнат чрез вяра да осъзнаят, че те са деца на Всевишния. 1:40:07:1579,1 Тази една седмица от времето, прекарано в разнообразни занятия, донесе на апостолите голяма полза, някои от тях даже станаха излишно самоуверени. На последното съвещание, състояло се вечерта преди празнуването на съботата, Петър и Яков дойдоха при Исус и казаха: «Ние сме готови да тръгнем на път, за да завладеем царството». На което Исус отговори: «Нека вашата мъдрост се сравни с вашия устрем и нека вашето неведение се компенсира от вашето мъжество». 1:40:07:1579,2 Макар че много от неговите учения останаха за апостолите непонятни, на тях им се отдаде да разберат смисъла на неговия възхитителен живот, преживян заедно с тях. 8. В четвъртък на обед на езерото. 1:40:08:1579,3 Исус добре знаеше, че апостолите не усвояват неговото учение в пълна степен. Той реши да даде някои специални разяснения на Петър, Яков и Йоан с надеждата, че те ще могат да внесат ясност в представата на своите другари. Той виждаше, че макар апостолите да осъзнаваха някои идеи на духовното царство, те упорито се опитваха да свържат тези нови духовни учения със своите стари и вкоренили се буквални представи за царството небесно като възстановяване на трона на Давид и възсъздаване на Израил като мирска държава на земята. Затова в четвъртък по обед Исус тръгна с лодка заедно с Петър, Яков и Йоан, за да обсъдят въпросите на царството. Този
Разговор продължи 4 часа и включваше десетки въпроси и отговори и в рамките на даденото повествование най-целесъобразно ще бъде да го приведем, вземайки за основа краткия разказ за този знаменателен ден, предаден на следващата сутрин от Симон Петър на своя брат Андрей. 1408-2579,41. Изпълняване на волята на Отеца. Учението на Исус, призоваващо да се разчита на висшата опека на небесния баща, не беше сляп и пасивен фатализъм. В този следобед той с одобрение цитира стария еврейски израз, който не работи, не трябва да яде. Той посочи, че неговият собствен опит е достатъчен коментар към това учение. Неговата заповед за доверие към Отеца не трябва да се разглежда през призмата на социалните или икономически условия на тогавашната или на някоя друга епоха. Неговите наставления обхващат идеалните принципи на живота редом с Бога във всички епохи и всички светове. 1408-3-1579,5 Иисус обясни на тримата апостоли с какво се различават изискванията, предявявани към апостолите и учениците. И той в никакъв случай не забраняваше на апостолите да се ползват от благоразумие и предвидливост. Той осъждаше непредвидливостта, а тревогата, безпокойството. Учеше на активно и живо подчинение на волята на Отеца. В отговор на многобройните въпроси за умереността и пестеливостта той само им обърна внимание на своя живот на дърводелец, лодкостроител, рибар и на неговата внимателна организация на 12-те апостоли. Той се опита да обясни, че към света не следва да се отнасяш като към враг, че обстоятелствата на живота представляват божествен промисъл, действащ заедно с децата Божии. 1408-4-1579,6 на Исус му беше изключително трудно да се здобие от тях с разбиране на неговия личен принцип на непротивене. Той решително се отказваше да се защитава и на апостолите им се струваше, че би му било приятно, ако и те се придържаха към тази линия на поведение. Той ги учеше да не се съпротивляват на злото, да. Не се борят с несправедливостта или оскърбленията, но научеше на пасивна търпимост по отношение на злодеянията. И в този ден той ясно даде да се разбере, че се застъпва за общественото наказание на злодеите и престъпниците и че гражданската власт понякога трябва да използва сила за поддържане на обществения порядък и за раздаване на правосъдие. 1408-5-1579,7 той непрестанно предпазваше своите ученици от порочната практика на отмъщението, не признаваше мъста или идеята за уреждане на сметките. Той не одобряваше таенето на злоба към другите хора. Отхвърляше принципа око за око и зъб за зъб. Изцяло отричаше понятието за частна и лична мъст и прехвърляше тези функции, от една страна, към гражданската власт, а от друга, към Божия съд разясни на тримата апостоли, че неговите учения се отнасят до индивида, а не до държавата. Той резюмира дадените към това време наставления по тези въпроси в следните положения. 1408-6-1580,1 Обичайте своите врагове, помнете за нравствените изисквания на братството между хората. 1408-7-1580,2 Безполезността на злото. Злото не се поправя с възмездие. Не се бълрете на празно с злото с неговите собствени средства. 1408-8-1580,3 Имайте вяра, увереност в окончателното тържество на божествената справедливост и вечната добродетел. 1408-9-1580,4-2 Отношение към политическите въпроси. Той призоваваше апостолите към дискретност в своите забележки относно напрегнатите отношения, съществуващи по това време между еврейския народ и римската власт, забрани им да се намесват в тези сложни проблеми. Той винаги заобикаляше внимателно поставените от неговите врагове политически капани и неизменно отговаряше «Отдавайте кесаревото кесарю, а Богу – Божието». Не си позволяваше да се отвлича от своята мисия, установяването на нов път на спасението, не си позволяваше да се съсредоточи над нещо друго. В своя личен живот той винаги съблюдаваше всички граждански закони и правила, в своите публични учения никога не засягаше граждански и икономически въпроси. Той каза на тримата апостоли, че се занимава само с принципите на вътрешния и личен духовен живот на човека. 1408-1580,5 Следователно Исус не беше политически реформатор. Той дойде не за да преустройва света, но даже ако беше направил това, такова преустройство би било приложимо само за онова време и епоха. При все това той действително показа на човека път към по-добър живот и нито едно поколение не е освободено от търсенето на възможности за най-добро използване на живота на Исус за решаване на своите собствени проблеми. Но никога не се опитвайте да отъждествите учението на Исус с някаква политическа или икономическа теория, с някоя социална или индустриална система. 1408-11-1580,6-3 Отношение към социалните въпроси.
Еврейските равини отдавна спореха за това, кого да смятат за ближен. Исус дойде с идеята за активна и спонтанна доброта, с толкова великодушна любов към събратята си, че тя разширяваше понятието за ближен до целия свят, превръщайки всички хора в ближни. Но при все това Исус се интересуваше само от индивида, а не от масата. Той не беше социолог, но действително се трудеше над разрушаването на всички форми на егоистична изолация. Той учеше на чисто съчувствие, на състрадание. Михаил Небадонския син, преобладаващото качество на когото е милосърдието, състраданието е самата му същност. 1408-12-1580,7 учителят не казваше, че хората никога не трябва да канят на обяд своите приятели, но той действително казваше, че неговите последователи трябва да организират празници за бедните и нещастните. Исус притежаваше непоколебимо чувство за справедливост, но то винаги се смекчаваше с милосърдие. Той не. Казваше на своите апостоли, че те трябва да се оставят да бъдат използвани от обществени паразити и професионални просеци. До изявление по социологически въпроси той се приближи най-много с изявлението «Не съдете, за да не бъдете съдени». 1408-13-1580,8 той разясни, че слепата доброта може да бъде причина за много социални пороци. На следващия ден Исус уведоми Юда за това, че милостиня от апостолските средства може да се раздава само по негова молба или по съвместна молба на които и да са двама от апостолите. По отношение на такива неща Исус обикновено казваше, бъдете мъдри като змии и безобидни като гълъби. Изглеждаше, че във всички останали ситуации той се стреми да учи на сдържаност, търпимост и на умението да се прощава. 1408-14-1581,1 семейството заемаше централно място в предложената от Исус философия на живота, този живот и следващия. Той основаваше своите учения за Бога на семейството, едновременно стремейки се да поправи склонността на евреите към прекомерно почитане на предците. Възвисяваше семейния живот като висше задължение на човека, но разясняваше, че семейните отношения не трябва да пречат на изпълнението на религиозните задължения. Той обръщаше внимание на факта, че семейството е временна институция, че то не се запазва след смъртта. Исус без колебание остави своето семейство, когато неговите действия се оказаха в разрез с волята на Отеца. Той учеше на ново, по-широко братство между хората, синовете Божии. В епохата на Исус в Палестина и по цялата Римска империя съществуваше либерално отношение към развода. Той упорито отказваше да формулира закони, регулиращи брака и развода, но много от ранните последователи на Исус се придържаха към строги възгледи за развода и без колебание ги приписваха на Исус. Всички автори на Новия Завет се придържаха към тези построги и прогресивни възгледи за развода, с изключение на Йоан Марк. 1408-15-1581,24 Отношение към икономическите въпроси. Исус се трудеше, живееше и търгуваше в света такъв, какъвто го завари. Той не беше икономически реформатор, макар че често обръщаше внимание на несправедливостта на неравномерното разпределяне на богатствата. Но той не предложи някакво решение на този проблем. Разясни на Петър, Яков и Йоан, че макар че апостолите не трябва да имат собственост, неговата проповед е насочена не против богатствата и собствеността, а само против тяхното неравномерно и несправедливо разпределение. Той признаваше потребността от обществена справедливост и производствена честност, но не предлагаше някакви принципи за тяхното постигане. 1408-16-1581,3 Исус никога не призоваваше своите последователи да се откажат от земните владения, той изискваше това само от 12-те апостоли. Лука, лекарят, беше убеден вярващ в социалното равенство и направи много за това да приведе изказванията на Исус в съответствие със своите собствени възгледи. Исус никога не призоваваше лично своите апостоли да преминат към колективен начин на живот, той не говореше абсолютно нищо по такива въпроси. 1408-17-1581,4 Исус често предупреждаваше своите последователи за алчността, заявявайки, че щастието на човека не се състои от изобилието на неговите материални притежания. Той винаги повтаряше, каква полза би имал човек, ако, придобивайки целия свят, погуби душата си. Макар че не нападаше пряко притежаването на собственост, той действително настояваше, че в аспекта на вечността непременно условие е поставянето на първо място на духовните ценности. В своите по-късни учения се стремеше да поправи много погрешни урантийски възгледи за живота, използвайки в своето обществено служене многобройни притчи. Исус никога не е смятал да формулира икономически теории, той прекрасно знаеше, че всяка епоха трябва да намери със свои собствени средства решение на съществуващите проблеми. И ако Исус се беше оказал на земята в плът днес,
повечето добродетелни мъже и жени биха били разочаровани по тази проста причина, че той не би се присъединил към нито една от страните в днешните политически, социални или икономически спорове. Оставайки си величествено отчужден, той би ви учил да усъвършенствате своя вътрешен духовен живот така, че многократно да подобрите своите възможности за решаване на чисто човешките проблеми. 1408-1581,5 Иисус би искал да направи всички хора подобни на Бога и след това да се отмести в страни, благожелателно наблюдавайки как тези синове Божии решават своите политически, социални и икономически проблеми. И той осъждаше не богатството, а онова, което то прави с повечето от своите поклонници. В този четвъртък Иисус за пръв път каза на своите другари, че е по-блажено да даваш, отколкото да вземаш. 1408-1581,65 Лична религия. Както и апостолите, вие по-добре ще разберете ученията на Исус, гледайки на тях през призмата на неговия живот. Той преживя на Орантия съвършен живот и неговите. Уникални учения могат да бъдат разбрани само в случай, че си представите този живот в непосредствения му контекст. Именно неговият живот, а не наставленията, които той даваше на 12-те апостоли, или проповедите, с които излизаше пред народа, най-добре от всичко ще помогне да се разкрият божественият характер и любвеобилната личност на Отеца. 1408-20-1582,1 Иисус не критикуваше ученията на юдейските пророци или гръцките моралисти. Той съзнаваше, че тези велики учители отстояваха много добри неща, но той беше дошъл на земята, за да научи и на още нещо, доброволно подчиняване волята на човека на волята на Бога. Иисус не искаше да създава само религиозен човек, смъртен, изпълнен с религиозни чувства и движим от изключително духовни импулси. Ако бихте могли поне веднъж да го погледнете, вие бихте разбрали, че Иисус беше реален човек, прекрасно познаващ този свят. Ученията на Иисус в това отношение бяха изключително. Извратени и претърпяха многобройни изкривявания в течение на всички векове от християнската ера, освен това вие се придържате към изкривени представи за крутостта на учителя и неговата покорност. По наше мнение в своя живот той се стремеше към възвишеното чувство за собствено достоинство. Той съветваше човека да се смири, само за да стане истински възвишен, неговата действителна цел беше смирението пред Бога. Ценеше високо искреността, чистосърдечието. Предаността беше основно достоинство в неговата оценка на характера, а мъжеството – самата душа на неговото учение. Не се страхувайте, беше неговият девиз, търпението – идеалът му за силен характер. Ученията на Исус образуват религия на доблест, мъжество и героизъм. Именно за това той избра като свои лични представители 12 обикновени мъже, повечето от които бяха закалени, енергични и мъжествени рибари. 1408-21-1582,2 Иисус почти нищо не говореше за социалните пороци на своето време. Той рядко споменаваше за морални постъпки. Беше позитивен учител на истинската добродетел. Той старателно избягваше негативния метод на обучение, отказваше се да афишира злото. Иисус не беше и реформатор на нравите. Той добре знаеше и внушаваше на своите апостоли, че чувствените потици на човека не се поддават нито на религиозно порицание, нито на правови забрани. Неговите редки осъждания бяха насочени основно против гордостта, тиранията, обнетението и лицемерието. 1408-22-1582,3 За разлика от Йоан, Иисус не осъждаше рязко даже. Фарисеите. Той знаеше, че мнозина книжници и фарисеи са чистосърдечни хора. Разбираше, че те се намират в робски плен на религиозните обичаи. Иисус придаваше особено значение на това, отначало да се излекува самото дърво. Той внушаваше на тримата апостоли, че цени целия живот, а не отделни добродетели. 1408-23-1582,4 Главният извод, направен от Йоан след този урок, се състоеше в това, че същността на религията на Исус се заключава в придобиване на състрадателен характер и формиране на личност, стремяща се да изпълни волята на Небесния Отец. 1408-24-1582,5 Петър схвана идеята, че Евангелието, което му предстои да провъзгласи, е действително ново начало за цялото човечество. Впоследствие той предаде това впечатление на Павел, който изведе от тук своята доктрина за Христос като за втория Адам. 1408-25-1582,6 Яков постигна вълнуващата истина, че Исус желае неговите земни деца да живеят така, като че ли вече са граждани на съвършеното небесно царство. 1408-26-1582,7 Иисус знаеше, че хората не са еднакви, и учеше на това своите апостоли.
Той постоянно ги призоваваше да се въздържат от опити да формират възгледите на учениците и вярващите по един шаблон. Стремеше се да даде на всяка душа възможността да се развива по-своему, превръщайки се в усъвършенстващ се и самостоятелен индивид пред Бога. В отговор на един от многото въпроси на Петър учителят каза: «Аз искам да освободя хората, за да могат те, подобно на малки деца, да започнат нов, по-добър живот». Исус винаги твърдеше, че истинското великодушие трябва да бъде неосъзнато, когато човек подава милостиня, лявата му ръка не трябва да знае какво прави дясната. 1:4:08:27:1583,1 В този ден тримата апостоли бяха потресени, осъзнавайки, че религията на техния учител не предвижда духовен самоанализ. Всички религии до и след Исус, включително християнството, отделят особено внимание на добросъвестния самоанализ. Но не и религията на Исус Назарянин. Философията на Исус за живота е лишена от религиозно самонаблюдение. Синът на Дърводелеца никога не учеше на формиране на характер, той учеше на израстване на характера, заявявайки, че Царството Небесно е подобно на синапено зърно. Но Исус не казваше нищо, което да забранява самоанализа като средство за предотвратяване на високомерен егоизъм. 1:4:08:28:1583,2 Правото да влезеш в Царството се определя от вяра, от лично убеждение. Продължителността на постепенния възход към царството е като скъпоценен бисер, за притежаването на който човек продава всичко, което има. 1:4:08:29:1583,3 Учението на Исус е религия за всички, а не само за слабите хора и робите. Тази религия никога, по време на неговия живот, не прие завършена форма, не се превърна в символи на вярата и теологически закони, той не остави след себе си нито ред. Неговият живот и учения бяха завещани на Вселената като въодушевяващо и идеалистическо наследство, от което можеш да се възползваш като от духовен принцип и нравствено ръководство във всички епохи, във всички светове. Даже и днес ученията на Исус се отличават от всички религии като такива, при все това явявайки се жива надежда за всяка от тях. 1:4:08:30:1583,4 Исус научеше своите апостоли, че религията е единственото занятие на човека на земята, такава беше юдейската. Представа за служене на Бога. Но той действително настояваше на това религията да стане изключително дело на 12-те апостоли. Исус не учеше на нищо, което би попречило на вярващите в него хора да се стремят към преследването на автентична култура. Той само беше на невисоко мнение за скуваните от традициите религиозни училища в Йерусалим. Той се отличаваше с широта на възгледите, с великодушие, образованост и търпимост. В неговата философия за праведния живот нямаше място за показно благочестие. 1:4:08:31:1583,5 Учителят не предлагаше решения за нерелигиозните проблеми на своето време или за някоя следваща епоха. Исус искаше да развие духовно разбиране за вечните реалности и да пробуди интерес към самобитния живот, той обръщаше внимание само на основополагащите и неизменни духовни потребности на човешкия род. Разкри добродетел, равна на Бога. Той възвиси любовта, истината, красотата и добродетелта като божествен идеал и вечна реалност. 1:4:08:32:1583,6 Учителят дойде, за да създаде в човека нов дух, ново желание, да го дари с нова способност да постига истината, да изпитва състрадание и да избира добротата, желанието да бъде в хармония с желанието на Бога, заедно с вечния стремеж да стане съвършен, както е съвършен Небесният Отец. 9. Денят на духовното посвещение. 1:4:09:1583,7 Следващата събота Исус прекара със своите апостоли, отново отивайки с тях в планината, където преди това ги беше посветил в сан, и там, след продължителна и възхитително трогателна въодушевяваща проповед, той пристъпи към тържественото действие – духовното посвещаване на 12-те апостоли. В тази събота следобед Исус събра своите апостоли край себе си на склона на планината и ги предаде в ръцете на Небесния Отец, готвейки се за този ден, когато ще бъде принуден да ги остави сами в света. Този път апостолите не чуха нови учения, времето премина в дружеско общуване. 1:4:09:2:1584,1 Исус напомни за положение от проповедта. Произнесена на същото това място при посвещаването им в сан, а след това, извиквайки ги при себе си един по един, им поръча да вървят в мир като негови представители. Заповедта на учителя, произнесена при духовното посвещение, гласеше: «Вървете по целия свят и проповядвайте благата вест за царството. Освобождавайте духовните пленници, утешавайте обнетените и помагайте на страдащите. Даром получихте, даром давайте». 1:4:09:3:1584,2 Исус ги съветваше да не вземат пари, нито запаси от дрехи, казвайки: «Този, който се труди,
е заслужил своето препитание. В заключение той каза: «Вижте, аз ви изпращам като овце при вълци, затова бъдете мъдри като змията и невинни като гълъба. Но бъдете предпазливи, защото вашите врагове ще ви водят в своите съдилища и ще ви осъждат сурово в синагогите. И ще ви поведат към управители и царе, защото вярвате в това евангелие и самите ви речи ще свидетелстват за мен пред тях. И когато ви поведат на съд, не се безпокойте за това, какво да кажете, защото духът на моя отец пребивава във вас и ще говори през вашите уста. Някои от вас ще ги екзекутират и преди да се установи царството на земята ще бъдете ненавиждани от много хора за това евангелие, но не се бойте, аз ще бъда с вас и моят дух ще обиколи преди вас целия свят. И частица от моя отец ще пребивава във вас, когато отначало отидете при юдеите, а след това при друговерците. 1:40:94-1584,3 Спускайки се от планината, те се върнаха към своето пристанище, в дома на Зеведей. 10 вечерта след духовното посвещение. 1:40:01-1584,4 През тази вечер Исус обучаваше в къщата, защото навън заваля дъжд, той дълго говори, опитвайки се да обясни на апостолите какво трябва да бъдат, а не какво трябва да правят. Те познаваха само такава религия, която предписваше да направят определени неща, за да придобият праведност, спасение. Исус повтаряше, в царството вие трябва да бъдете праведни, за да свършите своята работа. Много пъти той им казваше, бъдете съвършени, както е съвършен вашият небесен отец. Учителят постоянно обясняваше на своите объркани апостоли, че спасението, което той беше дошъл да даде на света, е постижимо само за вярващия човек, само чрез проста и искрена вяра. Исус каза, Йоан проповядваше кръщение на покаянието, тъгата за предишния живот. На вас ви предстои да провъзгласявате кръщение на приятелството с Бога. Проповядвайте покаяние на тези, които се нуждаят от такова учение, но за тези, които искрено търсят влизане в царството, широко разтворете врати и ги поканете в радостното братство на синовете Божии. Но това беше сложна задача, да убеди галилейските рибари в това, че в царството трябва предварително да бъдат правдиви чрез вярата, за да вършат праведност в ежедневния си живот на земни смъртни. 1:40:02-1584,5 Друга огромна пречка при обучаването на апостолите беше тяхната склонност да превръщат високо идеалистичните й духовни принципи на религиозната истина в конкретни правила на лично поведение. Исус им дари този прекрасен дух, с който е изпълнено отношението на душата, но те упорито се опитваха да превърнат такива учения в правила на личното поведение. Неведнъж, когато със сигурност помнеха това, което учителят е казал, те почти напълно забравяха онова, което той не е казвал. Но те бавно усвояваха неговото учение, защото Исус беше всичко, на което учеше. Онова, което не можеха да почерпят от неговите словесни наставления, те постепенно придобиваха благодарение на това, че живееха редом с него. 1:40:03-1585,1 Апостолите не виждаха, че животът на техния учител беше призван да въодушевява духовно всяко създание във всяка епоха във всеки свят на обширната вселена. Макар че Исус периодически им говореше за това, апостолите не разбираха идеята, че той вършеше работа на този свят, но за всички останали светове от своето огромно творение. Исус преживя своя земен живот на Урантия, не зада. Покаже със своя личен пример какъв трябва да бъде смъртният живот на мъжете и жените от този свят, а за да създаде висок духовен и вдъхновяващ идеал за всички смъртни същества във всички светове. 1:40:04-1585,2 Същата вечер Тома попита Исус, Учителю, ти казваш, че ние трябва да станем като малките деца, преди да можем да влезем в царството на Отеца, и в същото време ни предупреждаваш да се пазим от лъжепророци и да не хвърляме бисери на свинете. Честно казано, аз съм озадачен. Не разбирам твоето учение. Исус отговори на Тома, колко още да ви търпя. Вечно се опитвате да разберете буквално това, на което уча. Когато като отплата за влизане в царството ви помолих да станете като малки деца, аз имах предвид неспособността лесно да ви заблуждават, обикновената доверчивост и неготовността да се доверявате на приятни непознати. В действителност аз исках в този пример да видите взаимоотношенията на детето и бащата. Вие сте децата и търсите влизане именно в царството на вашия баща. Между всяко нормално дете и баща съществува това естествено чувство, което осигурява отзивчивост и взаимна любов и което извечно предотвратява всяка склонност да се търгува в замяна на любовта и милосърдието на отеца. И Евангелието, с проповядването на което тръгвате на път, е свързано със спасение, израстващо именно от това постигнато във вярата вечно взаимоотношение между дете и баща. 1:40:05-1585,3 Характерна черта на учението на Исус беше, че
Моралът на неговата философия беше породен от личните взаимоотношения на индивида с Бога, всички тези взаимоотношения между дете и баща. Исус придаваше особено значение на индивида, а не на расата или нацията. След вечерята в разговор с Матей Исус обясни, че моралът на всяка постъпка се определя от мотивите на индивида. Моралът на Исус винаги е бил позитивен. В новата формулировка на Исус златното правило изисква активен социален контакт, предишното негативно правило можеше да се съблюдава в изолация. Исус освободи морала от всякакви норми и обреди, възвисявайки го до величествените нива на духовното мислене и истински праведния живот. 1.4.0.1.0.6.1585.4 Тази нова религия на Исус не е лишена от практически смисъл, но всяка извлечена от неговите учения практическа ценност. Политическата, социална или икономическа сфера е естествено претворяване на вътрешния опит на душата, който се проявява в духовните плодове на доброволното ежедневно служене, свидетелстващо за истински личен и религиозен опит. 1.4.0.1.0.7.1585.5 След като Исус и Матей завършиха своя разговор, Симон Зилот попита, но, учителю, всички хора ли са синове Божии? И Исус отговори, да, Симон, всички хора са синове Божии и това е тази блага вест, която ви предстои да възвестите. Но апостолите бяха неспособни да постигнат такова учение, това съобщение беше ново, странно и поразително. Именно поради своето желание да внуши тази истина на апостолите Исус учеше своите последователи да се отнасят към всички хора като към свои братя. 1.4.0.1.0.8.1585.6 В отговор на въпрос, зададен от Андрей, учителят. Разясни, че моралът на неговото учение е неотделим от религията на неговия живот. Той учеше на морал, изхождайки не от природата на човека, а от неговото отношение към Бога. 1.4.0.1.0.9.1585.7 Иоанн попита Исус, учителю, какво е Царство Небесно? Исус отговори, Царството Небесно се състои от три основни неща. Първо, признаване на факта на пълновластието на Бога. Второ, вяра в истината на синовството по отношение към Бога. И трето, вяра в плодотворността на висшето човешко желание да изпълниш Божията воля, да станеш подобен на Бога. И благата вест на Евангелието се заключава в това, че благодарение на своята вяра всеки смъртен може да придобие всички тези необходими за спасението неща. 1.4.0.1.0.1586.1 Седмицата на очакването беше към края си и те се приготвиха да тръгнат за Йерусалим на следващия ден. Книгата Орантия. Документ 140 части съдържание. Документ 142. Документ 141. Начало на обществения труд. 1.4.1.1587.1 В първия ден от седмицата, 19 януари 27 година от нея, Исус и 12-те апостоли се приготвиха да напуснат своя вицеитски център. Апостолите нищо не знаеха за плановете на своя учител, освен това, че те трябва да тръгнат за Йерусалим, за да присъстват през април на празнуването на Пасхата, и че им предстоеше да вървят по долината на Йордан. Едва по обед те можаха да напуснат дома на Зеведей, тъй като семейството на апостолите и другите ученици дойдоха да се простят с тях и да им пожелаят успехи в новото дело, към което те се кънеха да пристъпят. 1.4.1.0.2.1587.2 Време беше да тръгнат на път, когато апостолите забелязаха отсъствието на учителя и Андрей отиде да го търси. Скоро той намери Исус на брега, той седеше в лодката и плачеше. Апостолите често виждаха учителя в минути на печал и им се случваше да го видят в кратки периоди на дълбока замисленост, но никой от тях никога не го беше виждал да плаче. Такава. Развълнуваност на учителя в навечерието на тяхното заминаване за Йерусалим дотолкова изуми Андрей, че той се реши да се приближи до Исус и да го попита, «Учителю, защо плачеш в този велик ден, когато ни предстои да тръгнем за Йерусалим и да възвестим царството на Отеца? Кой от нас те е обидил?» Връщайки се заедно с Андрей обратно при апостолите, Исус отговори, никой от вас не ме е огорчил. Аз съм опечален само от това, че нито един член от семейството на моя баща Йосиф не си спомни за този ден и не дойде тук, за да ни пожелая успех. В това време Рут беше на гости при своя брат Йосиф в Назарет. Другите членове на семейството теха гордост, разочарование, неразбиране и дребни обиди от оскърбено самолюбие. 1. Исус и апостолите напускат Галилея. 1.4.1.1.1587.3 Капернаум не беше далеч от Тиверияда и славата на Исус вече започваше да се разпространява по цялата Галилея и даже отвъд нейните предели. Исус знаеше, че скоро Ирод ще започне да обръща внимание на неговата дейност, затова смяташе, че е най-добре да тръгне заедно със своите апостоли на юг, в Юдея.
Група от над 100 вярващи пожела да отиде заедно с тях, но Исус поговори с тези хора и ги помоли да не следват апостолите на юг по пътя им край Йордан. Макар че тези вярващи приеха да останат в Галилея, след няколко дни много от тях тръгнаха след учителя. 1.4.1.1.2.1587.4 В първия ден Исус и апостолите стигнаха само до Тарихея, където спряха, за да пренощуват. На следващия ден те достигнаха това място на Йордан, недалеч от Пела, където приблизително година по-рано проповядваше Йоан Кръстител и където беше приел кръщението Исус. Тук те учеха и проповядваха повече от две седмици. Към края на първата седмица редом с това място, където се разположиха Исус и апостолите, се появи лагер от няколко стотин души, дошли тук от Галилея, Финикия, Сирия, Декаполис, Перея и Юдея. 1.4.1.3.1588.1 Исус не изнасяше публични проповеди. Андрей раздели народа на групи и назначаваше проповедници за утринните и следобедните събрания, след вечерята Исус беседваше с апостолите. Той не ги учеше на нещо ново, но повтаряше своите предишни учения и отговаряше на многобройни въпроси. В една от тези вечери той им разказа нещо за 40-те дни, прекарани в планината недалеч от това място. 1.4.1.4.1588.2 Много от тези, които дойдоха тук от Перея и Юдея, бяха кръстени от Йоан и искаха по-добре да се запознаят с ученията на Исус. Апостолите постигнаха повече успехи в обучението на последователите на Йоан, доколкото те по никакъв начин не омалуважаваха неговата проповед, както и поради това, че в това време те даже не кръщаваха своите нови ученици. Но вечен препъникамък за привържениците на Йоан беше това, че Исус, ако беше всичко това, за което обяви Йоан, не направи нищо за изваждането на кръстителя от тъмницата. Последователите на Йоан така и не разбраха защо Исус не предотврати жестоката смърт на техния любим вожд. 1.4.1.5.1588.3 От вечер на вечер Исус внимателно наставляваше своите другари апостоли в тънкото и трудно дело за съхраняване на добри отношения с последователите на Йоан Кръстител. В течение на първата година от общественото служене на Исус повече от 3/4 от неговите привърженици спадаха към числото на тези, които преди това бяха следвали Йоан и приели от него кръщение. В течение на цялата 27 година от нете скромно поемаха работата на Йоан в Перея и Юдея. 2. Законът на Бога и волята на Отеца. 1.4.1.2.1.1588.4 Вечерта преди заминаването от Пела Исус даде на своите апостоли допълнителни разяснения относно новото царство. Учителят каза, учили са ви да чакате настъпването на царството Божие, аз дойдох да възвестя, че това дългоочаквано царство се е приближило, чето сега присъства тук, сред нас. Във всяко царство трябва да има цар, седящ на своя трон и творещ законите на царството. Затова във вас се е създала представата за Царството Небесно като за възвеличена власт на еврейския народ над всички народи на земята и за Месията, седящ на трона на Давид и от тук, от това място, надарен с вълшебна сила, провъзгласяващ законите за целия свят. Но, деца мои, вие не гледате с очите на вярата и не слушате в духа. Аз заявявам, че Царството Небесно е претворяване и признаване на властта на Бога в сърцата на хората. Разбира се, в това царство има цар и този цар е моят и вашият баща. Ние действително сме негови верни поданици. Но неизмеримо по-високо от този факт е преобразяващата истина, че сме негови синове. Моят живот е призван да направи тази истина очевидна за всички нас. Нашият отец също седи на трон, но неръкотворен. Тронът на безкрайното, това е вечната обител на отеца в рая. Отецът изпълва със себе си всичко и провъзгласява своите закони през безкрайните вселени. И отецът също управлява в сърцата на своите земни деца чрез този дух, който той е изпратил да живее в душите на смъртни хора. 1.4.1.2.2.1588.5 Когато ставате поданици на това царство, вие действително придобивате способността да слушате законите на управителя на Вселената, но когато, благодарение на Евангелието за царството, което аз дойдох да възвестя, вие, с помощта на своята вяра, откриете, че сте синове. То от това време нататък вие ще гледате на себе си не като на законопослушни създания на всемогъщия цар, а като на избрани синове на любящ и божествен баща. Истина, истина ви казвам, когато волята на Отеца е ваш закон, вие едва ли пребивавате в царството. Но когато волята на Отеца наистина стане ваша воля, то вие в най-истинския смисъл придобивате царството. Защото това означава, че царството се е превърнало във ваш установен опит. Когато волята Божия е ваш закон, вие сте благородни роби-поданици, но когато вярвате в това ново евангелие на божествено синовство, волята на моя отец става ваша воля и вие се възвисявате до високото положение на свободните деца на Бога, освободените синове на царството.
1.41.2.3.1589.1 част от апостолите освои някои положения на това учение, но нито един от тях не разбра цялото значение на това потресаващо възвестяване, с изключение, може би, на Яков Заведеев. Но тези думи се запечатваха в душите им и правеха радостен техния труд в последващите години на служене. 3. Пристигането в Аматус. 1.41.3.1589.2 учителят и неговите апостоли останаха близо до Аматус почти 3 седмици. Апостолите, както и преди, два пъти на ден излизаха с проповеди пред народа, а в съботите, през втората половина на деня, със своя проповед се обръщаше Исус. Да продължават да почиват в средите стана невъзможно, затова Андрей уреди в течение на шестдневната седмица всеки ден двама от апостолите да почиват, а по време на съботните богослужения се трудеха всички. 1.41.3.2.1589.3 по-често от другите с проповеди излизаха Петър, Яков и Йоан. Филип, Натанаил, Тома и Симон отделяха много внимание на индивидуалния труд и водеха занятия в специалните групи за посетители, близнаците продължаваха да следят за реда, докато Андрей, Матей и Юда осъществяваха общото ръководство, макар че всеки от тези трима апостоли водеше значителна религиозна работа. 1.41.3.3.1589.4 на Андрей се налагаше постоянно да изглажда недоразуменията и разногласията между учениците на Йоан и новите ученици на Исус. На всеки няколко дни възникваха сериозни проблеми, но с помощта на другите апостоли Андрей успяваше, поне от време на време, да довежда противостоящите страни до някакво съгласие. Исус отказваше да участва в такива събрания, той не се съгласяваше и да дава съвети как да се решават тези проблеми. Той нито веднъж не подсказа на апостолите как да се справят с такива трудности. Когато Андрей идваше при него с подобни въпроси, Исус само отговаряше, мъдрият домакин не се намесва в семейните свади. На своите гости, мъдрият родител не взема страна в дребните разпри на своите деца. 1.41.3.4.1589.5 учителят показа огромна мъдрост и абсолютна безпристрастност във всички свои отношения с апостолите и с всички ученици. Исус беше истински познавач на хората, той оказваше на своите събратия огромно влияние благодарение на съчетанието на обаяние и сила в своята личност. Неговият суров, чергарски и бездумен живот оказваше тайнствено въздействие. Неговият властен маниер на обучение, ясна логика, сила на аргументацията, прозорлива интуиция, живост на ума, несравнима издръжливост и възвишена търпимост бяха привлекателни за разума и притегателни за духа. Той беше прост, мъжествен, искрен и безстрашен. При цялото физическо и интелектуално въздействие, което се чувстваше в присъствието на учителя, в него също така бяха и всички черти на духовното очарование, станали част от неговата личност, търпение, доброта, кротост, мекота и скромност. 1.41.3.5.1589.6 Иисус Назарянин действително беше силна и волева. Личност – въплъщение на интелектуално могъщество и духовна твърдост. Неговата личност привличаше не само жените с духовна настройка сред неговите последователи, но и образования, интелектуален Никодим, точно както и закаления в сражения римски воин, командир, поставен да пази кръста, който, като видя как умира учителя, произнесе, наистина това беше Синът Божий. И мъжествените, сурови галилейски рибари го наричаха учителя. 1.41.3.6.1590.1 съществуващите изображения на Исус са крайно неудачни. Тези запечатващи Христос картини оказват вредно въздействие на младеща, храмовите търговци едва ли биха се спуснали да бягат от Исус, ако той беше такъв, какъвто обикновено го изобразяват вашите художници. Той беше въплъщение на величествената мъжественост, той беше благ, но естествен. Исус не заемаше позата на мек, добър, кротък и добродушен мистик. Неговото учение завладяваше със своята динамичност. Той не само имаше благи намерения, но и извършваше благи дела. 1.41.3.7.1590.2 учителят никога не казваше «Елате при мен, всички ленивци и мечтатели». Но той действително неведнъж казваше «Елате при мен, всички, които се трудите, и аз ще ви дам покой, духовна сила». Еремът на учителя действително е лек, но при все това той никога не го налага никому. Всеки човек трябва да приеме този ерем по своя собствена и свободна воля. 1.41.3.8.1590.3 Иисус показа, че победата се постига чрез жертвоприношение, чрез принасене в жертва на гордостта и егоизма. Под проявяване на милосърдие той имаше предвид духовно освобождаване от всички обиди, жалби, гняв, жажда за своя властие и мъст. И когато каза, не се противете на злото, той по-късно обясни, че не е имал предвид да се опрощава злото и не е препоръчвал братство с беззаконието.
Неговото намерение по-скоро беше да ви учи да прощавате, да не се противите на злонамереното отношение към своята личност, на злонамереното оскърбяване на вашето чувство за лично достоинство. 4. Учението за Отеца. 1.4.1.4.1.1590.4. Фаматус Иисус изгуби много време, за да разясни на апостолите новата представа за Бога. Отново и отново той им внушаваше, че Бог е баща, а не велик върховен счетоводител, заед основно с регистрация на постъпките, очернящи неговите заблудили се земни деца. С отчет за греховете и злото, за да може в последствие да ги използва за своя съд, който извършва над тях като справедлив съдия на цялото творение. Евреите отдавна си представяха Бога като всеобщ цар и даже като баща на нацията, но все още никога мнозинство смъртни не си представяше Бога като любящ баща на индивида. 1.4.1.4.2.1590.5. В отговор на въпроса на Тома, кой е този Бог на царството, Иисус отговори, Бог е твой баща и религията, моето евангелие, е не нещо друго, а вероисповедно признаване на истината, че ти си Негов син. Аз съм тук сред вас в плът, за да поясня тези две идеи със своя живот и учение. 1.4.1.4.3.1590.6. Иисус се стремеше и да освободи съзнанието на своите апостоли от представите, съгласно които принасянето в жертва на животни е религиозен дълг. Но тези хора, възпитани в религията на ежедневните жертвоприношения, зле разбираха какво има предвид той. Ала учителят не губеше търпение. Ако не успяваше да стигне до умовете на всички апостоли посредством един пример, той отново формулираше своята идея, използвайки за разясняване на смисъла друга притча. 1.4.1.4.4.1590.7. Едновременно с това Иисус започна по-подробно да разяснява на апостолите тяхната задача да утешават страдащите и да изцеляват болните. Учителят много им говореше за човека като за единно цяло, съюз на тялото, разума и духа, образуващи индивида, мъжа или жената. Иисус разказа на своите съратници за трите вида недъзи, с които им предстоеше да се сблъскат, и обясни как следва да помагат на всички, които страдат от мъките, причинявани от човешките заболявания. Той ги учеше да разпознават следните случаи: 1.4.1.4.5.1591.1. Болестите на плътта, тези недъзи, които обикновено се смятат за физически заболявания. 1.4.1.4.6.1591.2.2. Разстройствата на съзнанието, тези недъзи на физическия характер, които в последствие започнаха да се смятат за емоционални и умствени отклонения и разстройства. 1.4.1.4.7.1591.3.3. Обладаността от зли духове. 1.4.1.4.8.1591.4. В редица случаи Иисус обясняваше същността й. Засягаше произхода на тези зли духове, по онова време нерядко наричани също така и нечисти духове. Учителят добре знаеше разликата между обладаността от зли духове и безумието, но апостолите не знаеха това. Освен това, предвид техните ограничени познания в областта на древната история на Урантия, Иисус не можеше да се заеме с всестранно разясняване на този въпрос. Но той наведнъж им казваше, имайки предвид злите духове, те ще престанат да досаждат на хората, след като аз се възнеса към своя небесен Отец и излея своя дух над цялата плът, тогава, когато царството пребъде във велико могъщество и духовна слава. 1.4.1.4.9.1591.5. В течение на цялата тази година, седмица след седмица. Месец след месец апостолите отделяха все повече внимание на грижи за болните. 5. Духовното единство. 1.4.1.5.1.1591.6. Едно от най-значителните вечерни събрания в Аматус стана занятието, посветено на обсъждането на духовното единство. Яков Заведеев попита, учителю, как да се научим да гледаме на нещата еднакво и с това да постигнем по-голямо съгласие помежду си. Когато Исус чу този въпрос, той почувства такова вълнение на духа, че отговори, Яков, Яков, кога съм ви учил, че трябва да гледате на нещата еднакво. Аз дойдох в този свят, за да провъзглася духовната свобода, за да могат смъртните да получат възможността да живеят самостоятелен, самобитен и свободен живот пред Бога. Аз не желая съгласието в обществото и братският свят да се купуват с цената на отказ от свободата на личността и духовната самобитност. Това, което искам от вас, мои апостоли, е духовно единство, а вие сте способни да го изпитате в тази радост, която ще донесе вашата единодушна преданост към беззаветното изпълнение на волята на моя небесен Отец. На вас не ви е нужно еднакво да виждате, еднакво да чувствате. Или даже еднакво да мислите, за да бъдете еднакви духовно. Духовното единство се ражда от съзнанието за това, че всеки от вас е надарен и все повече подчинен на духовния дар на Небесния Отец.
Вашето апостолско съгласие трябва да произлиза от факта, че духовната надежда на всеки от вас е тъждествена по своя произход, природа и предназначение. 1.41.5.2.1591.7 Така вие ще можете да придобиете усъвършенствано единството на духовната цел и духовното разбиране, които произлизат от взаимното осъзнаване на идентичността на райските духове, пребиваващи във всеки от вас, и ще можете да се наслаждавате на цялото това дълбоко духовно единство, съхранявайки пределно разнообразие на своите индивидуални особености в интелектуалното мислене, емоционалното усещане и социалното поведение. Вашите личности могат да се отличават с живително разнообразие и явно различие, докато вашите духовни същности и духовни плодове, придобити чрез божествено поклонение и братска любов, могат да бъдат толкова единни, че всички свидетели на вашия живот със сигурност ще забележат това духовно тъждество и душевно единство, те ще разберат, че вие сте били с мен, благодарение на което сте се научили, и то научили достойно, да изпълнявате волята на Небесния Баща. Вие можете да постигнете единство в служене на Бога и при това характерът на вашето служене трябва да съответства на вашите индивидуални умствени, телесни и душевни способности. 1.41.5.3.1592.1 Вашето духовно единство подразбира две неща, които винаги ще се съгласуват в живота на всеки вярващ. Първо, вие притежавате обща подбуда да преживеете своя живот в служене. Всички вие повече от всичко желаете да изпълните волята на Небесния Отец. Второ, всички вие имате обща цел на битието, да намерите Небесния Отец и с това да докажете на Вселената, че сте станали такива като Него. 1.41.5.4.1592.2 Много пъти за времето на подготовката на апостолите Исус се връщаше към тази тема. Нееднократно им повтаряше, Той не желае тези, които вярват в Него, да станат привърженици на догми и норми в съответствие с религиозните тълкувания, даже ако към тези тълкувания се придържат благи хора. Отново и отново той предупреждаваше своите апостоли против формулирането на символи на вярванията и установяването на традиции като средство за ръководство и управление на тези, които вярват в Евангелието за Царството. 6. Последната седмица в Аматус. 1.41.6.1.1592.3 Към края на последната седмица, прекарана в Аматус, Симон Зилот доведе при Исус Техерма, персийски търговец, който имаше работа в Дамаск. Техерма беше чул за Исус и пристигна в Капернаум, за да го види. Там той узна, че Исус е тръгнал със своите апостоли по Йорданския път към Йерусалим и ги последва. Андрей представи Техерма на Симон за обучение. Симон го смяташе за огнепоклонник, независимо от всички опити на Техерма да му обясни, че огънят е само зрим символ на чистия и светия. След разговора с Исус персиецът заяви своето желание да остане няколко дни, за да присъства на уроците и да слуша проповедите. 1.41.6.2.1592.4 Когато Симон Зилот и Исус останаха сами, Симон попита учителя, защо не успях да го убедя. Защо той така упорито ми се противопоставяше, а с такава готовност започна да слуша теб. Исус отговори, Симон, Симон, колко пъти съм ти говорил за необходимостта да се въздържаш от всякакви опити да извадиш нещо от сърцата на хората, които търсят спасение. Колко пъти съм ви призовавал да се трудите само над това, да вложите нещо в тези жадни души. Доведи хората в царството и великите, живи истини на царството скоро ще изтласкат всяко сериозно заблуждение. Когато вече си запознал смъртния човек с това, че Бог е негов баща, ще ти бъде полезно да го убедиш, че той действително е Божий син. И правейки това, ще донесеш светлината на спасението на този, който пребивава в тъмнина. Симон, когато синът човешки за пръв път дойде при вас, яви ли се той с отричане на Мойсей и пророците и с възвестяване на новия и по-добър живот? Не. Аз дойдох, не за да взема това, което сте получили от предците, а за да ви покажа посъвършена представа за онова, което вашите бащи са виждали само отчасти. Затова върви, Симон, учи за царството и го проповядвай и когато някой човек надежно и уверено се утвърди в царството и се обърне към теб с въпроси, тогава ще настане време да му разказваш за възхода на душата в Божественото царство. 1.41.6.3.1592.5 Симон беше изумен от тези думи, но направи така. Както му каза Исус, и персиецът Техерма стана един от встъпилите в царството. 1.41.6.4.1592.6 През тази вечер Исус беседваше с апостолите за новия живот в царството. Между другото той каза, когато встъпвате в царството, вие се раждате отново. Не можете да учите на сложни духовни неща тези, които са родени само в плът, преди да се опитате да научите човека на прогресивните пътища на духа, погрижете се той да се роди в духа. Не се опитвайте да покажете на хората красотата на храма, без преди това да сте ги въвели в този храм.
Запознавайте хората с Бога като синове Божии, преди да разсъждавате за доктрините за бащинството на Бога и синовството на хората. Не се? Беорете с хората, винаги бъдете търпеливи. Това не е ваше царство, вие сте само посланици. Просто идете и възвестявайте, това е царството небесно, Бог е ваш баща, а вие сте негови синове, и тази блага вест, ако вярвате в нея с цялото си сърце, е вашето вечно спасение. 1.4.1.6.5.1593.1 апостолите постигнаха огромни успехи за времето на пребиваването в Аматус. Но бяха крайно разочаровани, че Исус не им даде никакви препоръки относно това, как да се държат с учениците на Йоан Кръстител. Даже по такъв важен въпрос като кръщението Исус каза само едно, Йоан действително кръщаваше с вода, но когато вие влезете в царството, ще бъдете кръстени с духа. 7. Взад Йорданска Бетания 1.4.1.7.1.1593.2 на 26 февруари Исус, неговите апостоли и голяма група последователи тръгнаха по край Йордан до мястото за преминаване близо до Бетания в Перея. Това беше на мястото, където Йоан за пръв път възвести за бъдещото царство. Исус и апостолите останаха там в течение на 4 седмици, като обучаваха и проповядваха, след което продължиха пътя към Йерусалим. 1.4.1.7.2.1593.3 седмица след пристигането в Задиорданска Бетания Исус, заедно с Петър, Яков и Йоан, тръгна към другия бряг на реката, в планината на юг от Ерихон, за тридневен отдих. Учителят разкри на тези трима апостоли много нови прогресивни истини за царството. Небесно. В даденото повествование излагаме тези учения в преобразуван и систематизиран вид. 1.4.1.7.3.1593.4 Учителят се опита да разясни на апостолите следното. Той желая неговите ученици, вкусвайки от благите духовни реалности на царството, да живеят в този свят така, че хората, виждайки техния живот, да осъзнаят царството и благодарение на това да почувстват потребност да узнаят от вярващите пътя за царството. Всички такива искрени търсачи на истината винаги се радват да чуят благата вест за този дър на вярата, който осигурява влизането в царството с неговите вечни и божествени духовни реалности. 1.4.1.7.4.1593.5 Исус се стремеше да внуши на всички учители на Евангелието за царството, че тяхната единствена задача е да разкрият на всеки човек Бога като негов баща, да доведат този индивид към осъзнаване на своето синовство, а след това да представят този човек на Бога като негов син във вярата. Тези две принципни истини се разкриват в Исус. Той наистина стана пътят, истината и животът. Религията на Исус беше изцяло основана върху неговия посвещенчески живот на земята. Когато Исус напусна този свят, той не остави след себе си никакви книги, закони или други форми на систематизиран човешки опит, които да окажат влияние върху религиозния живот на индивида. 1.4.1.7.5.1593.6 Исус разясняваше, че е дошъл за установяване на такива лични и вечни отношения с хората, които завинаги биха станали първостепенни в сравнение с всички останали човешки отношения. И той подчертаваше, че това съкровено духовно братство трябва да се разпространява над всички хора, във всички епохи, за всички социални условия, сред всички народи. Единствената награда, която той предлагаше на своите деца в този свят, беше духовната радост и приобщаването към божественото в следващия свят, вечния живот в постепенно усвояване на божествените духовни реалности на райския отец. 1.4.1.7.6.1593.7 Иисус придаваше особено значение на това, което наричаше двете най-важни истини за царството, а именно, постигане на спасение само и единствено чрез вярата, в съчетание с революционното учение за постигането на човешката свобода посредством искрено осъзнаване на истината. Ще познаете истината и истината ще ви направи свободни. Исус беше истината, проявена в плът, и той обеща да изпрати духа на истината в сърцата на всички свои деца след своето завръщане при Небесния Отец. 1.4.1.7.7.1594.1 Иисус учеше тези апостоли на основите на истината, разчетени за цяла земна епоха. Често апостолите слушаха негови учения, предназначени в действителност за въодушевяване и просвещаване на други светове. Той даде със себе си пример за нов и самобитен план за живот. От човешка гледна точка действително беше евреин, но преживя своя земен живот в облика на смъртен човек за целия свят. 1.4.1.7.8.1594.2 За да осигури признаването на Отеца в претворяването на плана за царството, Исус, както той обясняваше на апостолите, съзнателно не обръщаше внимание на великите земни мъже. От самото начало той се обръщаше със своята проповед към бедняците, същата тази прослойка, която в значителна степен беше пренебрегвана от мнозинството предшестващи еволюционни религии. Той никого не
презираше, неговият план беше всемирен и даже вселенски. Поради необикновената смелост и изразителност на неговите изявления Петър, Яков и Йоан се изкушаваха да мислят, че Исус може и да не е. С всичкия си. 1 Кор. 7:9-1594.3, той се опитваше внимателно да внуши на апостолите. Истината, че се е явил с посвещенческа мисия, не за да даде пример на шепа земни създания, а за да създаде и демонстрира идеала за човешки живот за всички народи във всички светове в цялата своя вселена. И този идеал се приближаваше към висшето съвършенство, точно както и към висшата добродетел на всеобщия баща. Но апостолите не можаха да разберат значението на неговите думи. 1 Кор. 7:10-1594.4 Иисус заяви, че е дошъл, за да бъде учител, изпратен от небето за разкриване на духовната истина пред материалния разум. И той направи именно това, беше учител, а не проповедник. От човешка гледна точка Петър беше значително по-успешен проповедник, отколкото Исус. Проповедта на Исус беше толкова ефектна преди всичко поради неговата уникална личност, а не поради неговото неотразимо красноречие или емоционалност. Исус се обръщаше непосредствено към душите на хората. Той учеше човешкия дух, но действаше чрез разума. Той живееше с хората. 1 Кор. 7:1-1594.5 Именно тогава Исус даде на Петър, Яков и Йоан да разберат, че неговият труд на земята в някои отношения е ограничен от поръчението, дадено от неговия небесен съратник, имайки предвид предпосвещенческите наставления на неговия райски брат Емануил. Той им каза, че се е явил, за да изпълни волята на Отеца и само нея. Съществуващото в света зло не го тревожеше толкова, защото той без остатък отдаваше себе си на служенето на една единствена цел. 1 Кор. 7:1-2, 1594.6 Постепенно апостолите започнаха да отбелязват неподправеното дружелюбие на Исус. Независимо от своята откритост, учителят винаги е живял независимо от всички хора и над тях. Той никога, нито за миг, не беше подвластен на някакво смъртно влияние или променливи човешки съждения. Не обръщаше внимание на общественото мнение и оставаше безучастен към похвалата. Рядко губеше време да поправи недоразумение или да се възмути от неправилно тълкуване. Той никога не искаше ничий съвет, никога не ги молеше да се молят. 1 Кор. 7:1-3, 1594.7 Яков беше потресен от способността на Исус да вижда всичко, да вижда края още от началото. Учителят рядко изглеждаше удивен. Той никога не биваше превъзбуден, ядосан или смутен. Той никога и пред никого не се извиняваше. От време на време беше опечален, но никога не биваше обезкуражен. 1 Кор. 7:1-4, 1594.8 Йоан с още по-голяма яснота видя, че Исус, независимо от всичките му божествени способности, в крайна сметка беше човек. Исус живя като човек сред хората, разбираше и обичаше хората и знаеше как да се отнася към тях. В своя личен живот беше истински човек и при това истински безупречен. И винаги беше безкористен. 1 Кор. 7:1-5, 1595.1 Макар че Петър, Яков и Йоан не разбраха много от това, което им каза Исус в този ден, неговите благодатни слова останаха задълго в сърцата им. След разпятието и възкресението тези слова се пробудиха в тяхната памет, ставайки огромно богатство и радост. Тяхното последно служене. Не е чудно, че тези апостоли не до край разбраха думите на учителя, та нали той разгръщаше пред тях плана на новата епоха. 8. Работа в Ерихон. 1 Кор. 8:1-1595.2 В продължение на 4-те седмици, прекарани в Задиорданска Бетания, няколко пъти в седмицата Андрей изпращаше апостолите по двойки в Ерихон за един или два дни. В Ерихон Йоан Кръстител имаше много последователи и повечето от тях приветстваха по-прогресивните учения на Исус и неговите апостоли. По време на тези посещения на Ерихон апостолите започнаха да обръщат по голямо внимание на повелята на Исус да се грижат за болните, те посетиха всеки дом в Ерихон и се опитаха да утешат всеки поразен от недък човек. 1 Кор. 8:2-1595.3 В Ерихон апостолите понякога изнасяха проповеди, но техният труд имаше предимно по-незабележим и индивидуален характер. Те откриха, че добрата вест за царството изключително много утешава болните, че тяхната проповед носи в себе си изцеляване на недъзи. Именно в Ерихон те за пръв път в пълна степен изпълниха поръчението на Исус да проповядват благата вест за царството и да помагат на болните. 1 Кор. 8:3-1595.4 По пътя за Йерусалим те се спряха в Ерихон, където ги догони делегация от Месопотамия, членовете на която пристигнаха да побеседват с Исус.
Апостолите смятаха да останат тук само един ден. Но след пристигането на тези търсачи на истината от изток, Исус прекара с тях 3 дни и те се върнаха в родните си места от бреговете на Ефрат, зарадвани със знания за новите истини за Царството Небесно. 9. Заминаването за Йерусалим. 1.41.9.1.1595.5 в понеделник, последния ден на март, Исус и апостолите започнаха да се изкачват на хълмовете, лежащи на пътя към Йерусалим. Порано Лазар вече няколко пъти беше идвал при Исус на Йордан и беше подготвено всичко необходимо учителят и неговите апостоли да могат да се разположат при Лазар и неговите сестри и да живеят там по време на своето пребиваване в Йерусалим. 1.41.9.2.1595.6 учениците на Йоан останаха в задиорданска Бетания, където учеха и кръщаваха народа. Затова, когато Исус се появи в дома на Лазар, го съпровождаха само 12-те. Тук Исус и апостолите останаха в течение на 5 дни, отпочивайки и възстановявайки силите си, преди да отидат за Пъската в Йерусалим. За Марта и Мария това стана огромно събитие в живота им, да приемат учителя и неговите апостоли в дома на техния брат, където можеха да се грижат за тях. 1.41.9.3.1595.7 на сутринта в неделя на 6 април Исус и апостолите тръгнаха за Йерусалим. За пръв път учителят и 12-те бяха там. Всички заедно. Книгата Орантия. Документ 141, части съдържание. Документ 143. Документ 142. Пасхата в Йерусалим. 1.42.01.1596.1 През април Исус и апостолите се трудеха в Йерусалим, а вечерите напускаха града и нощуваха във Витания. Самият Исус една или две нощи в седмицата прекарваше в Йерусалим в дома на Флавий, гръцки еврейн, където тайно идваха много видни юдеи, желаещи да побеседват с Исус. 1.42.02.1596.2 В първия ден Исус посети своя приятел от миналите години, бившия първосвещеник Ханан, роднина на жената на Зеведей, Саломия. Ханан беше чувал за Исус и неговите учения и когато Исус се появи в дома на първосвещеника, му беше оказан крайно хладен прием. Когато Исус почувства студенината на Ханан, той веднага си тръгна, казвайки преди това, страхът е главният поробител на човека, а гордостта, неговата огромна слабост, ще се предадеш ли на робството на тези два разрушителя на радостта и свободата? Но Ханан не отговори нищо. Повече учителят не се срещна с Ханан чак до тогава, докато той, заедно със своя зет, съдеше си на човешки. 1. Обучението в храма. 1.42.1.1.1596.3 В течение на целия този месец Исус или един от неговите апостоли ежедневно учеха в храма. Когато пасхалните тълпи ставаха така плътни, че беше невъзможно да се попадне в храма, апостолите учеха много групи извън пределите на свещената територия. Основното съдържание на техните проповеди се заключаваше в следното 1.42.1.2.1596.4.1. Приближи се Царството Небесно. 1.42.1.3.1596.5.2. Чрез вяра в бащинството на Бога вие можете да попаднете в Царството Небесно и с това да станете синове Божии. 1.42.1.4.1596.6.3. Любовта – ето правилото за живот в Царството, висшата преданост към Бога и любовта към ближния като към самия себе си. 1.42.1.5.1596.7.4. Подчинението на волята на Отеца, но също духовните плодове в личния живот на човека, е законът на Царството. 1.42.1.6.1596.8 Пристигналият за празнуването на Пъската народ чу това учение и стотици хора се зарадваха от благата вест. Исус и неговите апостоли започнаха силно да безпокоят първосвещениците и управителите евреи, които спореха помежду си какво да правят с тях. 1.42.1.7.1596.9 Освен обучението в храма и близо до него апостолите и другите вярващи провеждаха голяма индивидуална работа сред пасхалните тълпи. Заинтересували се от идеите на Исус по време на празнуването на Пъската, тези мъже и жени ги разнесоха в най отдалечените ъгълчета на Римската империя и изтока. Това беше началото на разпространението на Евангелието за царството по света. От тогава Исус вече не се ограничаваше с Палестина. 2. Божият гняв. 1.42.2.1.1597.1 Сред пристигналите в Йерусалим за празнуването на Пъската беше някой си Яков, богат еврейски търговец от Крит, който дойде при Андрей с молба да види Исус на 4 очи. Андрей уговори тайната среща с Исус, която се състоя в дома на Флавий вечерта на следващия ден.
Този човек не разбираше идеите на учителя и дойде, за да го разпита по-подробно за неговото царство Божие. Яков каза на Исус: «Но, Рави, Мойсей и древните пророци ни казват, че Яхве е Бог ревнив, Бог на огромен и страшен гняв. Пророците казват, че той ненавижда злодеите и отмъщава на всички, които не се подчиняват на закона. Ти и твоите ученици ни учите, че Бог е добър и състрадателен баща, който обича всички хора толкова много, че би искал да ги приветства в това ново царство, което, както ти твърдиш, е съвсем близко». 1.42.2.2.1597.2 Когато Яков завърши да говори, Иисус отвърна: «Яков, ти добре изложи доктрините на древните пророци, учещи децата на своето поколение в духа на това време. Нашият райски баща е неизменен, но представата за неговата същност се разшири и израсна от времената на Мойсей до епохата на Амос и по-нататък, чак до това поколение, към което принадлежеше и пророк Исея. Аз дойдох в плът, за да разкрия Отеца в нова слава и да покажа неговата любов и милосърдие към всички хора във всички светове. С разпространението в света на Евангелието на това царство, но също на всички хора идеята за сърдечна топлина и благоволение, отношенията между семействата на всички народи ще се подобряват. С времето бащите и децата ще се обичат повече и с това човек ще достигне по-добро разбиране на любовта на небесния баща към неговите земни деца. Помни, Яков, че добрият, истински баща не само обича своето семейство като цяло, като семейство, но искрено обича и се грижи всеки негов отделен член. 1.42.2.3.1597.3 След обстойно обсъждане на характера на небесния баща Исус замлъкна, а след това каза: «Като многодетен баща ти, Яков, прекрасно знаеш истинността на моите думи». Яков се удиви: «Учителю, кой ти каза, че имам 6 деца? Откъде разбра това?» И учителят отговори: «Достатъчно е да се каже, че бащата и синът знаят всичко, защото те наистина виждат всичко. Обичайки своите деца като земен баща, ти трябва да признаеш сега реалността на любовта на небесния баща към теб, не просто към всички деца на Авраам, а към теб и твоята индивидуална душа». 1.42.2.4.1597.4 След това Исус продължи своята реч с думите: «Когато твоите деца са много млади и незрели и когато ти трябва да ги накажеш, те могат да помислят, че техният баща е разсърден и изпълнен с възмущение и гняв. Поради своята незрелост те възприемат само наказанието и не виждат прозорливата и корективна любов на баща си. Но когато същите тези деца стават възрастни мъже и жени, нима не би било глупаво от тяхна страна да се придържат към предишните, неверни представи за своя баща. Ставайки възрастни, във всички тези наказания могат да видят бащината любов. И със смяната на вековете нима не трябва човечеството да придобие по-добро разбиране на истинската същност и любещия характер на небесния баща. Каква полза от редуването на духовно просветени поколения, ако вие продължавате да виждате Бога такъв, какъвто го виждаха Мойсей и пророците? Аз ти казвам, Яков, че в ясната светлина на този час ти трябва да видиш Отеца такъв, какъвто не го е виждал никой друг преди теб. И виждайки го такъв, ти трябва да се зарадваш и да влезеш в царството, където управлява милосърдният Отец, а ти трябва да се стремиш от днес твоят живот да се подчинява на неговата изпълнена с любов воля. 1.42.2.5.1598.1 И Яков отговори: «Рави, аз вярвам, искам да ме въведеш в царството на Отеца». 3. Представата за Бога. 1.42.3.1.1598.2 В тази вечер 12-те апостоли, мнозинството от които слушаха това разсъждение за характера на Бога, зададоха на Исус много въпроси за небесния баща. На съвременен език отговорите на учителя на тези въпроси може най-добре да се предадат под формата на следното обобщение. 1.42.3.2.1598.3 Иисус изказа мек упрек към апостолите, като по същество каза: «Нима не знаете преданията на Израил, отнасящи се за еволюцията на представите за Яхве? Нима не сте слушали на какво учат писанията относно учението за Бога?» И след това учителят започна да разказва на апостолите за еволюцията на концепцията за божеството в течение на целия процес на развитие на еврейския народ. Той привлече вниманието върху следните стадии в растежа на идеите за Бога. 1.42.3.3.1598.4.1 Яхве е Бог на синайските кланове. Тази примитивна представа за божеството беше издигната от Мойсей на по-високото ниво на Господа, Бога на Израил. Небесният баща никога не отхвърля искреното поклонение на своите земни деца, колкото и незряла да е тяхната представа за божеството и с каквото и име да назовават те неговата божествена същност. 1.42.3.4.1598.5.2 Всевишният. Тази концепция за небесния баща беше провъзгласена на Авраам от Мелхиседек.
Впоследствие тези, които повярваха в тази увеличена и разширена представа за божеството, я отнесоха от Салим в далечни страни с проповедта на новото учение. Авраам и неговият брат напуснаха Ур поради възникването на култа към слънцето и повярваха в учението на Мелхиседек за Ела Елион, Всевишния Бог. Те се придържаха към смесена концепция за Бога, в която се слеха техните предишни месопотамски идеи и учения за Всевишния. 1.4.2.3.5.1598.6.3 Елашаддей. В тези древни времена много юдеи се покланяха на Елашаддей, египетската представа за небесния бог, за когото бяха узнали, докато бяха в плен на земята, където тече Нил. Много години след Мелхиседек всичките три представи за Бога се съединиха в учението за Божеството Създател, Господа Бога на Израил. 1.4.2.3.6.1598.7.4 Елохим. Учението за райската троица съществува от времената на Адам. Нима не помните, че писанията започват с твърдението, в началото боговете сътвориха небето и земята. Това значи, че още тогава представите за троицата, за три бога в едно, заемаше здрава позиция в религиите на нашите предци. 1.4.2.3.7.1598.8.5 Върховният Яхве. Във времената на Исея тези вероучения за Бога се разшириха до концепцията за всеобщия Създател, който едновременно беше всемогъщ и всемилостив. И тази еволюираща и растяща представа за Бога изтласка практически всички предшестващи концепции за божеството в религията на нашите бащи. 1.4.2.3.8.1598.9.6 Небесният баща. И сега ние знаем Бога като наш небесен баща. Нашето учение предлага религия, в която вярващият е син Божий. Именно това е благата вест на Евангелието на Небесното царство. Синът и духът съществуват с Отеца и откровението за същността и служенето на тези райски божества ще продължи да расте и да се прояснява в течение на безкрайните векове на вечното духовно развитие на възходящите Божии синове. Във всички времена и във всички епохи истинското поклонение на всеки човек, в това, което се отнася до индивидуалния духовен прогрес, се възприема от неговия вътрешен дух като преклонение пред Небесния Отец. 1.4.2.3.9.1599.1 Никога преди апостолите не бяха изпитвали такъв шок, както след този разказ за еволюцията на концепцията за Бога в съзнанието на юдеите от предишните поколения, те бяха твърде озадачени, за да задават въпроси. Те седяха мълчаливо пред Исус и учителят продължи, щяхте да знаете тези истини, ако бяхте чели писанието. Нима не помните това място от книгите на царството, където се казва, и гневът Господен дотолкова се разпали срещу Израил, че той подтикна против тях Давид, казвайки, идете, пребройте народа на Израил и Юдея. И това не беше чудно, защото в дните на Самуил децата на Авраам действително вярваха, че Яхве е създал и доброто, и злото. Но когато след разширяването на юдейската представа за същността на Бога един по-късен автор преразказваше тези събития, той не се реши да припише зло на Яхве, затова той каза, и вдигна се сатана против израилтяните и подтикна Давид да преброи народа на Израил. Нима не виждате, че такива места в писанията ясно показват как представата за същността на Бога продължи да расте от едно поколение към друго. 1.4.2.3.1.0.1599.2 При това вие трябваше да забележите, че в пълно съгласие с тези разширяващи се представи за божествеността протичаше еволюцията в разбирането на божествения закон. В епохата на изхода на децата на Израил от Египет преди появата на разширеното откровение за Яхве имаха 10 заповеди, които им служеха за закон, докато те не се разположиха на лагер пред Синай. Ето тези 10 заповеди, 1.4.2.3.1.1.1599.3.1. Не се покланяй на друг бог, защото Господ е ревнив бог. 1.4.2.3.1.2.1.599.4.2. Не си прави отлети богове. 1.4.2.3.1.3.1.599.5.3. Съблюдавай празника на безквасните хлябове. 1.4.2.3.1.4.1.599.6.4. Всички първородни при хората или животните са мои, казва Господ. 1.4.2.3.1.5.1.599.7.5. 6 дни можеш да работиш, но на седмия ден трябва да почиваш. 1.4.2.3.1.6.1.599.8.6. Съблюдавай празниците на първите плодове и празника на беритбата в края на годината. 1.4.2.3.1.7.1.599.9.7. Не изливай кръвта от жертвоприношението на втасъл хляб. 1.4.2.3.1.8.1.599.10.8. Не оставяй месо от пасха до следващата сутрин.
1:42:319:1599,119. Най-първите плодове от земята донасей в дума на Господа, твоя Бог. 1:42:320:1599,12:10. Не вари козленцето в млякото на неговата майка. 1:42:321:1599,13 и след това, сред гърма и мълните на Синай, Мойсей им даде 10-те нови заповеди, които, с което вие всички ще се съгласите, са подостойни за разширяващата се представа за божеството, въплътено в образа на Ехве. И нима никога не сте обръщали внимание на факта, че от два случая, в които се споменават тези заповеди, в първия съблюдаването на съботата се свързва с освобождението от Египет, докато във втория прогресът на религиозните вярвания на нашите предци изискваше да се внесат изменения, признаващи факта на творението като причина за съблюдаването на съботата. 1:42:322:1599,14 и си спомнете, че във времената на Исея, в епохата на Великото духовно просвещение, тези 10 негативни заповеди бяха превърнати във великия и позитивен закон на любовта, в предписанието да се обича Бога над всичко и да се обича ближният като самия себе си. И аз също ви провъзгласявам този виш закон на любовта към Бога и човека, защото в него е целият дълг на човека. 1:42:323:1600,1 и когато той свърши да говори, никой не зададе нито един въпрос. Всички отидоха да си легнат. 4. Флави и гръцката култура. 1:42:401,1600,2 гръцкият евреин Флавий беше пришелец, бидейки нито обрязан, нито кръстен, а тъй като беше голям ценител на красотата в изкуството и скулптурата, то по време на своите посещения в Йерусалим той заемаше красив дом. Този дом беше изискано украсен с безценни съкровища, събрани при пътешествията му в различни страни. Отначало, замисляйки да покани в дома си Исус, той се опасяваше, че видът на тези така наречени идоли ще оскърби учителя. Но Флавий беше приятно удивен, когато, влизащ в неговия дом, Исус, вместо да го укори за притежанието на тези по общо мнение идолопоклоннически предмети, намиращи се навсякъде в дома, прояви огромен интерес към тази колекция и докато Флавий го съпровождаше от стая в стая, показвайки всичките си любими статуи, много го разпитваше, по достоинство оценявайки всеки предмет. 1:42:421,3 учителят забеляза, че стопанинът беше поразен от неговото положително отношение към изкуството, затова завършвайки огледа, Исус каза, защо очакваш порицание за своята любов към красотата на вещите, създадени от моя отец и възпроизведени от ръцете на майстора? Защо всички хора трябва да се отнасят неодобрително към възпроизвеждането на изяществото и красотата поради това, че Мойсей се опитваше да се бори с идолопоклонството и почитанието на лъжливите богове? Аз ти казвам, Флави, че децата на Мойсей са го разбрали погрешно и сега те действително правят лъжебогове даже от неговите забрани над идолите и изображението на това, което е в небето и на земята. Но даже ако Мойсей внушаваше подобни забрани на тъмните и невежи хора от своето време, какво отношение има това към днешния ден, когато Небесният Отец е разкрит като всеобщ духовен управител на всичко съществуващо? И аз заявявам, Флави, че в бъдещото царство хората няма вече да учат. Не се поклоняй на това, не се поклоняй на онова, всички ще се безпокоят вече не за заповедите, да се въздържат от това и в никакъв случай да не правят онова, а за изпълнението на единствения висш дълг. И този човешки дълг се изразява в две огромни привилегии, искрено поклонение на безкрайния създател, райския баща, и любвеобилно служене на своите приятели. Ако обичаш своя ближен като самия себе си, ти действително знаеш, че си син Божий. 1:42:431,4 в епохата, когато отсъстваше правилно разбиране на моя отец, опитите на Мойсей да противостои на идолопоклонството бяха оправдани, но в бъдещата епоха отецът ще бъде разкрит в живота на сина и това ново разкриване на Бога навеки ще избави от необходимостта да смесваме бащата създател с каменни или златни и сребърни идоли. Занапред разумните хора могат да се наслаждават на съкровищата на изкуството, без да бъркат такова материално възприемане на красотата с поклонението и служенето на Отеца в рая, богат на всички неща и същества. 1:42:441,5 Флавий повярва във всичко, което му разкри Исус. На следващия ден той отиде в Задиорданска Бетания и беше кръстен от учениците на Йоан Кръстител. Той постъпи така, защото апостолите на Исус все още не кръщаваха вярващите. Когато Флавий се върна в Йерусалим, той даде голям прием в чест на Исус, поканвайки 60 свои приятели. И много от тези гости също вярваха в проповедта за бъдещото царство. 5. Беседата за увереността. 1:42:501,1601 една от прекрасните проповеди, произнесени от Исус в храма през тази пасхална седмица, прозвуча в отговор на въпроса на слушател, пристигнал от Дамаск.
Този човек попита Исус, но, Рави, как можем да бъдем уверени в това, че ти си изпратен от Бога и че ние действително ще влезем в това царство, което, както възвестявате ти и твоите ученици, се е приближило? И учителят отговори. 1.4.2.5.2.1601.2, що се отнася до моята проповед и ученията на моите последователи, то вие трябва да съдите по техните плодове. Ако ние провъзгласяваме пред вас истините на духа, духът ще потвърди във вашите сърца истинността на нашите проповеди. Що се отнася до царството и увереността в това, че небесният баща ще ви приеме, позволете ми да ви попитам, ще се намери ли сред вас баща, достоен и милосърден баща, който би държал своя син в тревога или неведение относно неговото положение в семейството или относно наличието в него на надежно място в любещото сърце на бащата? Нима наземния баща се харесва да тързае своето дете със съмнение има ли за него в бащиното сърце своя гълче, а гълче на неизменна любов? Така и вашият небесен отец не оставя своите вярващи деца на духа в неизвестност и неувереност относно тяхното положение в царството. Ако приемате Бога като свой баща, вие действително и истински сте негови синове Божии. А ако вие сте синове, то вие заемате сигурно положение във всичко, което се отнася до статута на вечното и божествено синовство. Ако вие вярвате в моите думи, то с това вие вярвате в този, който ме е изпратил, и чрез тази вяра в Отеца вие сте се утвърдили в своето небесно гражданство. Ако изпълнявате волята на небесния баща, вие никога няма да отстъпите, стремейки се към вечен живот и прогрес в Божественото царство. 1.4.2.5.3.1601.3, заедно с живеещия във всеки от вас дух, висшият дух засвидетелства, че вие сте наистина деца Божии. А ако вие сте синовете Божии, вие сте родени от Духа Божий, и всеки, който се е родил от Духа, притежава способността да преодолее всяко съмнение и именно това е победата, която преодолява всяка несигурност, даже вашата вяра. 1.4.2.5.4.1601.4, за тези времена при пророк Исаия е казано, когато Духът се излее над нас свише, тогава делото на праведността ще стане мир, спокойствие и увереност вовеки. И за всички, които искрено вярват в това Евангелие, аз ще стана залог, че те ще бъдат приети във вечно щастие и безсмъртен живот в царството на моя баща. Затова вие, слушащите тази проповед и вярващи в Евангелието за царството, сте синове Божии и имате вечен живот, и за целия свят свидетелството за вашето раждане в духа е вашата искрена любов един към друг. 1.4.2.5.5.1601.5, в течение на много часове Исус беше обкръжен от тълпа слушатели, които му задаваха въпроси и слушаха внимателно неговите утешителни отговори. Думите на Исус придадоха сила даже на апостолите, издигайки ги към по-енергична и уверена проповед на Евангелието за царството. Този Йерусалимски опит стана източник на огромно вдъхновение за 12-те. Те за пръв път влязоха в съприкосновение с толкова огромни тълпи и извлекоха много ценни уроци, донесли огромна полза в тяхната по-нататъчна работа. 6. Срещата с Никодим. 1.4.2.6.1.1601.6, една вечер домът на Флавий беше посетен от Никодим, богат член на еврейския Синедрион. Той беше чувал много за ученията на Галилееца и затова един ден по обед отиде да послуша как Исус учи в двора на храма. Никодим би посещавал проповедите на Исус и почесто, но се боеше, че присъстващите ще го познаят, тъй като различията между еврейските управители и Исус вече достигнаха такива дълбини, че нито един от членовете на Синедриона не искаше открито да се солидаризира с него. Затова Никодим се уговори чрез Андрей за тайна среща с Исус тази вечер след зале слънце. В началото на разговора Петър, Яков и Йоан се намираха в градината на Флавий, но по-късно те преминаха в дома, където беседата продължи. 1.4.2.6.2.1602.1, приемайки Никодим, Исус не му оказваше някакво особено внимание, беседвайки с него, той не правеше компромиси или излишни оговорки. Учителят не се опитваше да отблъсне своя таинствен гост или да прибегне до сарказъм. Във всички свои отношения с високопоставени посетители Исус се държеше спокойно, сериозно и достойно. Никодим не беше официален представител на Синедриона, той дойде при Исус поради своя личен искрен интерес към неговите учения. 1.4.2.6.3.1602.2, след като Флавий представи Никодим, той каза, Рави, ние знаем, че ти си учител, изпратен от Бога, защото никой не би могъл да учи така, ако Бог не беше с него. И аз бих искал да узная повече за твоите учения относно бъдещото царство. 1.4.2.6.4.1602.3, Исус отговори на Никодим, истина, истина ти казвам, Никодим, само този, който се е родил свише, може да види царството Божие. Тогава Никодим каза, но как може стар човек да се роди отново? Та нали не може да се върне в майчината утроба и да се роди втори път?
1:42:6:5:1602,4 Исус каза, и при все това ти казвам, този, който не се роди от духа, не може да влезе в Царството Божие. Роденото от плътта е плът, а роденото от духа е дух. Но не се удивлявай на моите думи за това, че трябва да се родиш свише. Когато духа вятър, ти слушаш. Шепота на листата, но не виждаш вятъра, откъде и накъде духа той, така е и с всеки роден от духа. С очите от плът ти можеш да видиш проявленията на духа, но не можеш да видиш самия дух. 1:42:6:6:1602,5 Никодим отговори, но аз не разбирам, как е възможно това. Исус казва, ти си наставник на израилтяните и не знаеш това. А затова тези, които знаят за реалностите на духа, трябва да ги разкриват на онези, които виждат само проявления на материалния свят. Но ще ни повярваш ли, ако ти разкажем за небесните истини? Стига ли ти мъжество, Никодим, за да повярваш в този, който слезе от небето, в Сина човешки? 1:42:6:7:1602,6 И Никодим каза, но как мога да овладея този дух, който трябва да ме прероди, за да мога да навляза в царството? Исус отговори, духът на небесния Отец вече е в теб. Ако ти се подчиниш на ръководството на дух свише, то скоро ще започнеш да виждаш с очите на духа и след това, благодарение на беззаветното избиране на духовно ръководство, ще бъдеш роден в духа, защото единствената ти цел в живота ще бъде изпълнението на волята на твоя небесен Отец. Така, роден в духа и щастлив в Царството Божие, ти ще започнеш да носиш в своя ежедневен живот обилните плодове на духа. 1:42:6:8:1602,7 Никодим беше напълно искрен. Думите на Исус дълбоко го впечатлиха, но той си отиде озадачен. Никодим постигна големи успехи в личното си развитие, сдържаност и даже високи нравствени качества. Той се отличаваше с изискани маниери, себелюбие и доброжелателност, но не знаеше как да подчини своята воля на волята на Божествения Отец, подобно на малко дете, готово да се подчини на опеката и ръководството на мъдрия и любящ земен. Баща, за да стане действително син Божий, еволюиращ наследник на вечното царство. 1:42:6:9:1603,1 И все пак на Никодим му стигаше вяра, за да влезе в царството. Той слабо протестираше, когато всичките му колеги по Синедрион се опитваха да осъдят Исус без разпит, и по-късно, заедно с Йосиф Ариматейски, той смело призна своята вяра и измоли тялото на Исус независимо от това, че мнозинството ученици в страха си избягаха от мястото на последните страдания и смъртта на учителя.